всички, това е поредният епизод на подкаста ни The Good, The Bad and The Twisted. Този път сме поканили още един The Good или The Bad, не знам какъв е. Той ще се самоопредели. С нас са Радо и Сашо от Варна. Мисля, че са добре известни на повечето ни зрители и слушатели. Здравейте, момчета, благодаря за приятелата покана. И съответно се надявам да бъде интересен разговор за всички зрители. Здрасти! Поздравим и Радо, който стана грум наскоро. Чакай, ти кой беше? Аз казах Радо и Сашо, кой беше ти? Аз поздравявам грума, извинявай много. Да. Аз съм ко-водещия, аз мога да правя някакви работи. Да, младите сватбари, но няма си говорим за сватби, стига толкова тази работа, свършихме някои. Само аз Сашо не сме. Някои от нас се свършили, другите първа. Добре, момчета, дайте малко повече за себе си. Кои сте, какво сте, защо сте, кога започнахте, какво правите, всъщност занимавате ли се с джуджицу, не се ли занимавате, за да може да се придобие някаква представа. Кой се занимава първи? Защото със сигурност има хора, които не ви познават. Така както днеска на обедна тренировка влезна един от нашите трениращи, Иво Добрев, и като го попитах дали знае кой е примерно един от така доста старите световни шампиони, той ми сме, кой? Най-вероятно има хора, които не ви познават. Така че все пак е хубаво да разкажете някакви неща за себе си. И след това ще продължим с подготвените въпроси. Да, ради. Аз не съм първи, ще ти дам думата по-млада, ма. Добре. Ти вече си женен, той че си първи. Аз за Батман ли да говоря, за Брус Уейн или за Радо? Добре, майтапа на страна, аз съм Радослав Бокоров от Варна, нали, в джуджито средата. Повечето хора рядко ми използват името. Батман повечето пъти ми казват. Един от юниорите и състезателите в бразилско джуджито Варна, което създадахме с Сашо. Занимавам се с джуджито вече 14 години. Активно. И отвен преподавам се и състезавам. И гордо, мога да кажа за джуджито. Да, занимавам се с джуджито. Щастливо женен. Добре, Саша. Щастливо женен от седмица. Приясно при това. Аз съм Александър Александров. Също съм от Варна. Заедно с Радо водим бразилско джуджицу Варна клуба. Занимавам се вече 12 години. Скоро точно станаха. Активно и се състезавам. И преподаваме почти всичките класове в нашия клуб. Супер, добре. Да споделите всъщност как започнахте целият този процес. Кога го започнахте, казахте, но въпросът е как, къде, как се сформира. Да го кажем така, ние с Ванко сме доста наясно, нали, имайки се предвид, че аз по-скоро, може би няма клуб в България, който да не съм проследил кога е се сформирал и така нататък. Но има хора, които не знаят и ми се иска, нали, да се даде някаква перспектива, защото едно е ние, които се знаем и кога сме се видели за пръв път и какво е било, друго е хората все пак да придобият някаква представа. Смятам, че е полезно. Тия неща трябва да се знаят, защото статистиката и съответно историята не лъже. Така че, нали, къде сте започнали? Кога се сформира идеята за собствен клуб? Всички тези неща според мен са така, с някакви кратки думи ще бъдат интересни. Кой да започне? Да. Сашо или аз? Добре, аз ще кажа първо. Една идея по-дълго просто. Но само аз почнах 2010-та с реално целта беше абсолютно различна. Исках да се занимавам с самбо, защото Фьодор Емельяненко, който продуцирам, всички знаят, беше тъмън изгрявата звезда в японските ММА лиги и аз казах, да, това е, вижте, той им паща им криви ръката. Смятай, ако Федор е бил изгряващата звезда, колко си стар. Да. И просто, нали, бях много възхитен от това, което правеше. Нали. Верно, имаше и удари, но това, което ми харесваше, че можеше да ги заключва по някакъв начин, който въобще не разбирах. Тогава
казах си, отивам на самбо, имаше един самбо клуб във Варна, което обаче не ми бяха удобни въобще тренировките заради университета. Отидах да търся ММА, следващото най-близко, което ми струваше до Фьодор, и там беше също неудобно за мене. После баща ми, между другото, ми предложи клуба по джуджуцу, който води сенсея Станислав Каранов-Стоянов. Обаче аз като чух джуджуцу, тъй като малък съм тренал айкюдо, си казах, не, ти е... Знам айкюдото, той не е спорт, не става. И обаче той ми каза, не, отиди пробвай, пък ако не ти хареса, нали, ще намерим някакъв друг вариант. И отидах и тогава се сещнах с сенсея, той водеше и тренировките по айкюдо, когато съм бил много малък, но само на мъжете. Така че само го знаех като физиономия и го питах, сенсей, тук ключове има ли? И той ми каза, има. И на първия ми, може би, тренировка беше open mat, с само спаринги, аз нищо не знаех, и тогава сенпай Васил Евгениев ма заключи силно 25 пъти за 2-3 минути. Просто както искаше ма тупваше, само виках наляво надясно. И от тогава просто казах, окей, добре, това е спорта за мене, това ми харесва. Продължаваме. Тук има ключове явно, ще остана. Да, точно така. И направих химура на един друг, който също нищо не знаеше, ама аз бях видял Фелдор как я правиш. Велика, разбираш ли. Значи първо влизаш на тренировка само с спаринг. Класика. Класика по нашите ширини. И две, човек, който не е правил на първата тренировка, прави химура на някакъв. Това е възможно само в тия години за клас. Да, то никой нищо не знаеше тогава. Ни всички бяхме, нали, абсолютно начинаещи в този спорт, но ако знаеш едно нещо, си много преди всички останали. Не си знаел нещо аз. Две години сигурно не бях направил кимура първи, в които тренирах. Аз бях и 105 кг. Абе, кажи ти, така, че абе, кажи ти кога си почнал. Ти си преди съшето с... Да, съм две години преди него. Моята история как ще е една идея по-дълга, но аз ще опитам да е по-съкратя и мисля, че ще е интересна, нали, за хората. Значи, в принцип, нали, във Варна и много хора в София ме познават от кикбокс редици, защото аз бях дългогодишен състезател по кикбокс и по муай-тай. От деца до мъже съм се състезавал, нали, на всички възрасти. Имам медали от републикански първенства. 2007 година имах предложение да ходя и в националния отбор. Нали, тогава селекциите като всички олимпийски спортове с добре организирана федерация, както не е, нали, бразилското джиу-джитсу, ами както е бокса, има и републиканския шампион може да отиде в националния отбор или да предлагат за селекция, където отиваш и може да отидеш второто перо, нали, в дадената категория. И по-нататък почнах да работя за една от известните охранителни фирми в Варна, така да го кажем по-съкратено. Аз също бях помощник треньор при последния ми треньор по кикбокс Красимир Димов и искаха в тази дадената охранителна фирма, като мой треньор нямаше много време да се занимава, да ме сложат треньор за бойно приложени техники. Но това, че имах само кикбокс умения, не им стигаше и искаха да ме научат на бойно приложени техники, нали, ключови как са в традиционните бойни изкуства, нали, слагане на близници и такива работи. Имаше една демонстрация във Варна на фестивалния комплекс, където ме пратиха да се запозная с нашия треньор Станислав Карастоянов. Аз правих демонстрация по муай-тай. А коя година е? 2007, края на 2007. Той правеше демонстрация бойно приложени техники и там се запознахме с Карастоянов. Извинявам се, да, че те прекъсвам. Мисля, че тук преди може би месец-два Сенсей Карастоянов по друга тема си говорихме, мисля, че да. Точно тази презентация ми беше пратило, да. На едни квадратчета, то се лечи, че е с VGA камера. Мега тежък пиксел, да, мега тежък. Да, май сте ти. Много стимо беше. Кое? Имаше екидо също. Да. Там, нали, се запознах с него, той има покани в клуба, където с въпросния Васил Евгениев, сенпай Васил Евгениев, те си водиха тренировките, където, нали, Сашо е отшел. Аз отидах за първи път. Ще не ми беше интересно бойно приложени техники, слагане на белезници и така нататък. Гледах и как се борят. Кой носи, нали, белезници изобщо вкъщи? Да, гледах как се борят, нали, фетишисти. Аспекта на граплинга и на бразилското джицу. Много ми стана интересно. Веднага го дръпнах и го питах. Той много обича да го разказва по начина, както съм го питал на времето, като съм бил на, представи си, 20 години, колко съм бил културен. Какво правите там? Сдолуето е, нали, много хубаво може да имитира тая физиономия. Той ма пусна да се сборя, всички ма заключиха, той ма заключи, Васко ма заключи, направо синсия ма заключваш 4 секунди и аз казах,
майната му на абсолютно всичко друго. Аз искам да науча това. И останалото си е история. Останалото е история. Да, да. Мияко. Добре, значи защита е бил заради Фьодор. Само че аз за разлика от Саша не направих тимура на никой. Само на мен ми бъдете. Добре, кога се сформира идеята за вашия клуб или въобще желанието да се занимавате с това нещо по-целенасочено? Ами, когато лично за мен, значи мисля, че 2012 бяха първите състезания, които 2011 участвах за първ път на състезание. Беше в София. Тогава един джудист ма би за с не знам с какво, честно казано, просто ма се бори. Това е на републиканското в зала фестивал, на което реално... Точно така, да, това беше 2011. Само ние и вие. Да, и имаш, даже от Румъния Камил Молодованов с лилав колан, аз не знаех, че има такива колани, тогава не бях въобще чувал, че има надсин. Ама чакай, той, не, той всъщност там... ти говориш за България Open, което го организира Ицо в НЕСА. Да, да, точно, okay. Да. За... Аз мислих, че говориш за предишното, което беше малко тия по-първобитните, но... Не, това беше, се водеше това точно нещо, България Open, и той имаше... Те си спряха България. Тук там е сини колан, да. Сини колан. А Камил тогава, тогава... аз съм сигурен дали беше лилав колан. Първото състезание на Камил в България на син. Може и да се бъркам, но сещам, просто визуално сещам как беше с лилавия колан. Това, то с какво прави тук на ръд. И всички останали нека бяха сини. Нека позная, направи ти гард пол, дип хаф, свип, след което чок от сайта. О, не, не, аз въобще не стигнах до него. Някакво джудище ма събори първите 15 секунди. Първите 15 секунди стискам. Ма и аз го стисках и след това 2 часа не мога да възстановя, защото такъв стрес не бях. Гата трябваше да прецени кой е стискал по-силно и да не се да, да. И после бяха първите състезания в Варна, които направихме. Кои бяха първата не ваза в Варна. Беше първата тогава, не ваза в България. Въобще. Да, първата не ваза евър. Да, първата не ваза въобще, нали, тогава, когато традиционното джуцу решиха, че нали, тази част на земята може да се отдели отделно, да има като отделна дисциплина. Не, не, тук е важно, тази част е била отделена много по-рано, просто сенсей Крастоянов инициира да се доведе това нещо в, на българската територия, защото в... Аз спря се за звука. Да, мютнал си се. Извинявам се. Казвам, че всъщност това е момента, в който се проведе стезание по неваза в България за пръв път, но тя невазата беше отделена от Световната федерация много отдавна, още преди това. Имах предвид Крастоянов за България, нали? Да, инициира, Крастоянов инициира да има неваза, освен дуо и файтинг, да има и неваза в така нареченото държавно, как се говори там. Да, то, не знам, нали, купа Варна да го наречем. Не, не, то си беше после... статут, примерно, да. На държавно или регионално, не знам как го, балканско все едно. Републиканско, да. Но реално погледнато, просто до тогава са се правили само двете направления, файтинг и дуо. А не ваза, тъй като не е имало, даже доколко ми е известно, то не е имало толкова и трениращи, които въобще да има смисъл. Нямаше. Да, така че той инициира да има такава част. Аз даже съм играл на файтинг. Да, аз не. Честно казано, имах сериозен неприязан към файтинг от самото начало. Двамата на дул. Направим едно дул. Майко. Но да, и 2013-та бяха вече първите по-сериозни състезания. Тогава реших, че това е, нали, искам да се занимавам с това нещо. Отнеми около някъде година, тъй като още завършвах, тъмно тогава завърших университета, някъде година се пресърша да кажа на нашите с риск да мръжат семейството. Да, да мръжават. И баща ми не ми говори половин година, между другото. За кое? Разсърди ми се, че учих за инженер, пък станах борче. Много трудно беше за преглъщане. Как то... си изглежда се едно си слязал стълбичка? Тя като книга, не знаеш, забравена фатка. Да, да, да. И беше много трудно. Но 2015-та, с голяма помощ от сенсия, направихме вече отделната част, която е нашия клуб. 2015-та на
31 март или 1 април беше. Аз се шегам, че 1 април ще повече на майтап, да. Това ми хареса повече, макар че беше май 31 март. Когато направихме... Това е 1 април за майтапа, по-готино е. Да, да. За клуба отделно и почнахме първите тренировки, вече които ние водим изцяло. Той, сенсей Станислав Коранов, ни помагаше много и нали, накараше да водим част от тренировките на земя в неговия клуб на края, когато разбра, че искаме да се занимаваме с това. Нали? И от тогава виждаш малко и от другата страна нещата, как са, нали? Вече като преподаваш, като ти трябва да си човека, който всички се обръщат към него, че не е толкова лесно, колкото се струва като само трениращ, и който отива мачка се и си ваше. Като каза човека, който от другата страна, днеска пуснах по нашите вътрешни групи филмчето, което имам с Къртус Яндър. Който е на живо съм при него. Разбира се, има средни пръсти, go fucking train и така нататък, но... Средни щупени. Да, те са точно тия кривите пръсти. Те са емблематични. Но си спомням, че всъщност това беше след тренировка, в която той като показваше някакви неща, той е точно 2015-2016 при него имах възможност да тренирам. И показва тренировката, примерно показваше върху един син колан, беше, не си спомням точно, нямаше едно от цветни колани, всичко останало бяха бели. Той каза, имате ли въпроси? Те дигат някаква плаха ръка и той е казва, oh, fucking white belts, you fucking morons, idiot. И така, това също с момент почнеш да отговаряш на въпроси. Добре. Кубът ви... Не, ти, кога, ви ти кога всъщност си спрял, си казал, че ще се занимавам с това и ще... Той още не е казал, той още не им е казал. Още се отглумя, още се отглумя. Те мислят, че в момента... Крие се още! Да, да. Какво правиш, как е инженерната работа? Супер, супер, мама, много добър съм. Добре, също вашия клуб 2015-та го сформирате, като... Не, тренирате много по-рано, разбира се, но го сформирате тогава. Разкажете накратко какво се промени през тези 7 години. За... Айде, няма да казваме 6,5, защото те си вече почти 7. За вас като инструктори и съответно като клуб. Не знам, някаква ретроспекция. Сигурен съм, че не сте мислили за този отговор, нали, на този въпрос за отговори, но все пак. Че като сме всички стари, може да погледнете назад и да дадете някакъв отговор. Но, колко неща са променили много. Нали? Ние почнахме като сини колани и то сравнително пресни сини колани, като се замисля реалните неумения, които имахме тогава. А и какво... Нали, ти показваш някаква техника, всъщност има, винаги има това колебание, нали, сега ти става ли, защото е нещо ново, трябва да се покаже нещо интересно на хората. Същевременно, още не си достатъчно опитен да си вярваш. Тук после ще кажа една-две интересни истории за специално, като сме били сини колани и за вярването. О, да. Върши, да. Чисто състезателно, нали, ние бяхме готови. От 2015-та. От 2015-та бяха готови. Чакай, вие затова сте си отворили зала на син колан. Значи, ако не се отвори зала на син колан, аз това съм казал. То не става иначе, разбирате ли? То не става. Проблем е, не знаеш ли си някакъв велик талант. Какво? То, Боби, реално тогава нали, почти всички бяхме 10 сини колани в България. Ти, брат и Ицо да сте били трети лилави в България и то реално кой друг да отвори зала. Въпросът е друг. Оставете стезанията. Мисъл, нека в момента не ги коментираме тях, после се надявам да имаме време и съответно възможност да го кажем. Аз да имам батерия. Може и без теб да продължи разговора. Даже само причиш, Иване. Днес за първ път, Ванко го каза, за първ път всъщност само черни колани участват. И то е супер, да. Защото Жоро го няма, което мисля, Жоро е син колан и той обикновено просто върви. Не, седи някакво като такова, като фикус, разреши на ни.
То по интернет не може да духа даже на фикус. Надявам се да не го гледа този епизод, за да не разбере, че... Ама е много красив той, като е на камера. Хубав е. Той ми е любим син, ако любимия син Куан. Да. Пак се спря. Пак си ми отново. Тук малко да няма шум. Въпросът ми е по-скоро свързан с вас и клубът ви. Нали, говоря чисто като инструктори, като хора, не толкова като стезатели, защото стезателството и въобще стезанията имат друг аспект, който може би ще коментираме. Да кажете за клубът, развивайки се като клуб, създавайки клуб, започвайки да водите по-сериозно, какви са ви наблюденията като промени? Нали? Първоначално, какво е било впечатлението? Радо каза, че има някакви истории, най-вероятно, които са свързани с първите такива етапи. Последствие, развиването на групите, смяната на зали. Нали? Това по-скоро смятам, че е интересно. То тогава, нали, на мен идеята ми беше пак малко да включи състезателния аспект, но ще го махна. Значи, първо, нали, да кажа как се случи. Както каза Сашо, сенсей Карастоянов ни е гласува много голямо доверие да водим част от неговите тренировки. Тогава в ранната фаза, нали, когато тренирахме жужицу, почнахме да тренираме и повече с Ники Добружански в дистант. Тренирали сме много години съпоставено и с, нали, с него, на неговите сутрешни тренировки. Тогава тренирахме и ноги. Той също, нали, ни гласуваше много голямо доверие, когато сме водили неговите тренировки. Така поетапно започнахме с трупането на опит. Зачувстваме, нали, се по-уверени в това да водим тренировки, да виждаме, нали, че работите се получават. И така мога да кажа, че лека по лека това допринеси, за да вярваме, че можем да имаме клуб и да го ръководим. Нали. Това мисля, че беше, нали, много голяма роля изигра в това да имаме собствен клуб и да водим тренировки. И вече първите ни ученици, вторите ни ученици, техните развития, нали, имаме някои вече от първите ни ученици са лилави и кафеви колани. Поетапно, нали, те изграждат пред учителите. И, нали, първите емоции някой да дойде на първата си тренировка с син Куан, защото е видял на снимките, че и ти си с син Куан, или с лилав Куан, защото му ходил на лилавите канти на кимоното. Нали, вечни класки. Или с черен, защото, нали, да не го мислят за бълък. Имали сме всякакви истории, нали, че... А с само куртка, влизали си? Това си ми любимите. Имали сме. Може и да сме имали, честно казвам, съм забравил, да. И това са различни хора, които сега те няма начин да са знаели, да разбират какво се случва, но лека по лека, в началото, нали, първи тренировки, когато хората, които тренираха пресенсия, нали, първата тренировка, дойдоха да подкрепят всички момчета, но след това имаше период, в който примерно хората си отиват, си тренират в основната зала и сега новата зала, изведнъж много по-празна, нали, което е малко обесърчаващо в началото, но лека по лека, ако ти си там, нали, и ако хората усетят, че ти даваш, нали, всичко, което можеш от себе си, с цел да споделиш знанията с тях, има 1% от хората, които винаги се задържат. Той рядко е голям. Нали? Винаги има хора, които идват, не е тяхното, които поради една или друга причина се отказват. Но в един момент просто залата лека по лека се понапълни. Имахме случаи, в които веднъж се върнахме от европейско и вече не бяхме в тази зала, което беше сюрпризиращо, но тогавашния ни хазяин смени залите. Без ни да знаем въобще, изведнъж идваме, ми ние вече не сме там, ние сме на друго място. И ти кажа, окей, добре, експресно трябва да кажем. Взимаш джапанките и отиваш. Вече нямате във Варна, отивате в Бургас. Учета в Провадия ви е залата. Нали, което не си свикнал с такива неща и не до някъде, не винаги беше приятно, но лека по лека успяхме да се организираме. Вие, аз ви познавам вас от 10 години, от 2012 година се запознахме и толкова години заедно сте правили нещо, аз сте реално, ето примерно Боби и Влади също градят клуб заедно, но те са братя. Вие двамата сте... Да, бе, ама Влади как... да. Ма той не знае, дано да не гледа сега. Вашата връзка, защото той и Сашо
като кум на Радо спомена там някакви работи в кумската реч. Как през годините се промени? Как толкова време успявате да сте заедно? Имате ли моменти, които имате разногласия за някакви неща? Може да е за кола, може да е как трябва да окурира залата. Сега караш кумската реч, да кажа. Тя неговата беше много. Може добър, да изрежем да сложим в. Значи, честно казвам, никога до сега не сме имали разногласия за каквото и. Даже се учудвам. Много е странно, но никога не сме имали разногласия за нещо. И то нали разногласие, ако кажеш, нали сега, че има един казва едно, друго казва, не е по-добре правилно да го направим така. Това е абсолютно нормално, нали, като всяка една комуникация, но никога сме нямали конфликт на интереси. Който, нали, това да си, защото ни се харесвате по принцип и най-вероятно някакво дали. Това улеснява много нещата, да. Не, това е супер, наистина, вие сте били винаги много задружни, което се е виждало. И... това до голяма степен мисля, че и до, нали, имаме и късмет със съвпадение на характери, но и това, че сега вече като съм... мислите ли, че всъщност BJJ е причината за това? Тоест, това е друго, да, като имаш нещо, което винаги те свързва, нали, с някой. Мога да удушиш то, което ти дразни, мога да удушиш. Да, да. Обаче сега ще му го върна на спарингите. Не, че не сме са контузвали достатъчно. Ще го изсецам така. Като си това е малко едно. Малко. Това не е много често, значи, да го казваме, че никога не сте имали динамична конфликти, защото ние не знаем пътите, в които сте контузвали взаимно. То бе жут, като направиш нещо, какъв конфликт мога имаш после. Да, изпочупихме си ръцете, какво се сърдиш, то оттам нататък вече. Да, това също помага, може би, много, но... Добре, за ранния период. Винаги, нали, един е изслушвал другия и, примерно, ако за нещо съдвумим какво решение да вземем, слагаме картите на масата, гледаме го по-подробно и винаги сме вземали до сега правилното решение. И това също мисля, че много допринеси за... нали, една от причините да имаме много успешен клуб, защото средата, която създаваме по този начин и хората виждат, нали, колко сме дружни, разбирателството и хармонията помежду ни, много трябва хората да се чувстват комфортно в клуба. Нали, не виждат да се караме, единия да се прави на по-добър от другия, единия да се опитват той ден на другия или нещо такова. Те винаги знаят, че сме Сашо и Радо, Радо и Сашо, Радо и Батман. Той е Сашо и Батман. Радо и Батман е друг. Да. Това, нали, другото съдружие, което имаме, виждам, че много допринася за това да имаме успешен клуб. Хората много се кефят на това нещо. Вие също сте един от най-големите клубове. Колко човека тренират? Колко човек ученици имате сега? Ами, мисля, че вече близо 150 ученика трябва да имаме с децата. Няколко, които са да. За това. Има няколко. Сега ще е първата. Ще бъде първата година, нали, първия сезон, защото лятото не го броя за сезон, лятото натягали хората са почивки и така нататък. Сега ще бъде първия сезон, в който ще сме в новата зала, нали, новата ни локация. Разкажете за новата зала. Аз като започнахте, т.е. като пуснахте там снимките, това му казаха на Ванко, че това е супер яко и че много се кейфа хората, когато. Когато успяват да направят този процес в развиването на клубовете по-модерен, айде така да го формулирам. Защото вашата зала не е общинска, не разчитате на държавата, на ни всички такива неща, които според мен до голяма степен определят и нивото на масовия спорт в България. Но разкажете за новата зала, колко е голяма, какво има в момента, колко тренировки водите и така нататък. Защото според мен е хубаво хората да виждат, нали, тази градация. Аз, така, Сашо, като го разказа преди малко, колко било демотивиращо на нея да отиваш и да имаш по-малко хора. И знам как съм бил 3 години от 12 до 1 сам като куковица, което е доста по-демотивиращо всъщност от всичко останало, но съм сигурен, че нали, е било и изграждащо характера като период. И всъщност новата зала, това означава, че хората имат вече по-добри условия, започва да се развива специфично този спорт, т.е. не се наемат някакви часове, които са само за теб в този ден, ти реално не разполагаш въобще с залата, отварят и много повече врати като организация. Така че просто по-скоро да разкажете за вашата, нали, нова зала, колко квадрата е, какво правите в момента с нея и, нали, все пак хората да видят, че започвайки от
Вие споменахте 2-3 места, в един момент ще се локализирали на едно място със собствено помещение. И разликите с миналата, защото миналата имала някакви ограничения за вас, които сега се откриват някакви нови хоризонти в тази насока. Ами аз мога да започна с разликите, а Саш просто ще допълни после за новата зала, ако е съгласен. Значи първо, нали, като Боби спомена за общинска зала, годините наред в началното ни развитие в жужитото, нали, всеки знае, то не е тайна, ние сме били неразделно с Николай Доброжански и с Сенсея. Двамата именно бяха локализирани в общинска зала, което лично от моите очи, от моето мнение, да, общинската зала може да ти дава някои плюсове, но най-големия минус на общинската зала е общината. Реши ли нещо, каже ли ти тръгваш си, ти си тръгваш, човек. За мен е лично, нали, частната зала, нали, да си, нали, в частно помещение, в общинско е по-големия плюс. Двамата с него седнахме и си казахме, че винаги бихме предпочели да не сме в общинска зала, именно в такова помещение, което не е свързано с общината, защото в мига, в който станеш неудобен за общината, няма какво да направиш. Това беше, нали, един от таргетите, които си бяхме поставили, да не се занимаваме с общински зали. Да, но това, нали, винаги, както се и случи, нали, в случая с зала Простор, нали, където просто имаше нужда от ремонт и те, общината казва, днес се затваря залата и утре ти си бе зала, нали, и това не е като в нашия случай с сменила локацията, просто един момент нямаш зала и търси, нали, ти казват с месец предизвестие, което да имаш време да реагираш, да се релокализираш, да кажеш на новите хора, нали, просто се затваря. Спрямо... Потоп, да, нямаш. Да. Да, просто трябва да, нали, да са... ти са оправи, нали. Тук ти няма какво да направиш повече по въпроса. Нищо не зависи от теб. Независимо, нали, ако се занимаваш с някакъв поднаем, нали, винаги може да се договорят някакви неща, да изключваме, нали, ако е някой изключително некоректен, нали, просто те изгони заради нещо, но стига ти да се държиш добре, нали, очакваш някакви нормални взаимоотношения, което е по-трудно, може би, ако е на място с общината, където, нали, ти не плащаш и наем в някои случаи. Нали, много по-сложно са взаимоотношенията. Има също така много други зали, се борят за това място. Човека, който е управител в момента, в който е по-близък с едната зала, може да направи нещо, да те изгони, да те подхлъзне, нали, по някакъв начин, за да ти вземат часовете, защото много интерес са. В нашата държава с един банкет може да се променят много бързо работите. Някой да направи по-хубав банкет с управителя на общинската зала. Еми, значи трябва да се набляга на банкетите, не на тренировките. Да, да, да. Особено къде да зависи. Разликата е несигурността. Други разлики, които виждате? Чисто, нали, спрямо общината, това е, че там имаш този... това е залата. Залата не се модернизира, залата не се прави по-добра. Това е залата и тя ще бъде такава и след 10 години, и след 15 години. Евентуално някакъв основен ремонт, ако направят, той ще бъде само отвън. Няма нищо, което да се вкарва. В нашия случай бяхме в зала с порчетата, където нещо забравили са, той изчезва, стига да не са мръснегащи, които са там по една година. Нали, това са седащи преживявания с тази зала, но... И много други. Много други. По-такъв държах си първо време, не можаха. За това трябва да ни направите отделен епизод, човек. Нещо изчезва. Да, веднъж си бях забрал телефона, аз съм го разправил на Радо и на Ванко, дали това, но и бягам обратно. Прибирам се вкъщи и сещам, че нямам телефон. Ти бързаш да опърваш преди борчето. Да, и само срещам треньора по глава и той ми какво правиш пак тук? И там аз викам, забравих си телефона. И той вика, спокойно, тук паши няма. Ма добре, че дори да си го вземеш. За всеки случай. За всеки случай, да. Бе, кажете за новото помещение. Какво е в момента, какво разполагате? Изглежда много, много, много приятно. Ами, то, нали... Къде се намира всъщност? Аз не съм много наясно за... Здравко Чакъров 9 е адреса. А, да, ясно, зала... вече ми е ясно. Да, да, точно, точно над КАТ, така че ако имаме нужда от полицията, са сравнително близо да преместим. Но точно над КАТ във Варна, Комина. В квартал Възраждане се намира. Локацията е в един
той като търговски комплекс, по-малък е, но залата е, също помещение, точно цялото е 220 квадрата, от които 140, 135, 140 квадрата са играл на площа. Нали, в много от нещата направихме сами, нали, което е допълнително дават на това удоволствие, нали, когато си водиш тренировка там, като си го направил сам. Ванко ме разправя за вашата зала, като си я правил. Не, нали, ние никога много... не сме правили нищо сами в нашата зала. Чакай, че сега Боби да не се сети нещо да каже. Аз сега трябва да свалим етаст, иначе бях забрал. Не, беше много смешно как годината, в която правихме там едно от разширенията, трябваше да държим известно време цялото това нещо в сравнително тайна и свършват тренировките и аз и Ванко прескачваме през покрива, за да влезнем в другото помещение, защото нямаше друго място. И там седи едно скеле и ние махаме едни стари гадни тавани. Скандално беше. Мисля, скандално. Всички, да, всички сме минали явно през такива. Те без тия моменти няма зала. За мен е несъмнено е част от растежа и който не го е правил, деца вика, не е живял пълноценния живот на изграждането на някакви стъпки, особено в този бранш. Добре, 140 грана. А, извинявам се, човече. Имате рецепция, имате бани с влекални, предполагам. Да, да, да. Има мъжка, женска, рецепция. Женска имате? Имаме женска. Остава само жени да имаме. Това не имаме и женски клас. И че имаме и женски клас, Александър. Много добре. Кончева. Всички я познават. Имаме женски клас отскоро. Реално, нали, една от най-големите ни мечти беше да имаме 24 часова зала само за нас, пригодена само за жужицу, да не я делим с никой, да няма абсолютно нищо друго вътре, за да можем да си направим часовете, както, нали, ги правят всички големи клубове. Да. И акцента да се е само жужицу. Да, това е, което винаги сме били до сега, винаги беше, дали още на Спартак, нали, на простор, беше това са часовете, другите са борба, карате. После като се преместихме в другата локация, пак имахме деление на или карате, айкюдо, нали, имаше и други спортове заедно много с нас. Много често тренировките се водиха успоредно, ни от едната страна залата се води жито, от другата страна карате. Чуваме се, конфликт на интереси, немалко пъти има, което това е нормално. Това винаги стресира нещата. Да, допълнително стресира нещата. Реално бяхме с една завеска в последната ни зала и всичко се чуваше както от едното място, така и от другото. Вие сега имате ли хора, които сега тренират при вас, предполагам, че имате, обаче те не са видяли миналата зала, по-миналата и по-по-миналата зала. Тоест, те ушли са на новото, демек. Да, дошли са на новото, на подреденото, дето Боби вика на женска отделна съблекалния, защото едно време, нали, то такива работи, то нямаше и съблекални първоначално. Да. Имате ли такива хора сега? Имаме. А имате ли хора, които са били през първа, втора, трета и сега залата? Имаме даже хора, които са били на Спартак и още идват. А тия, които са били само на новото, казват ли ви, че тук всъщност не е толкова хубаво, колкото те си представят? Не искат да е сигурно да им е по... Още не. Още не. Не притесняйте и ваше поима. Не, ние шегуваме, обаче в днешно време аз това почна да казвам. Когато човек отвори Instagram и YouTube и види, защото той не получава достъп до малките зали. Той получава интернет, инсайт, достъп до големи зали, които са много напред в развитието си. Вижда всичко как е подредено, чисто, всичко е с даже някакви елементи на лукс, така да кажа. Има доста зали такива, които вече излизат. И в днешно време няма как хората да се кефят на това, че имаш вече само татами и да се стоите да се сменяте гащите, нали, над самото татами. И този процес, според мен, е, въпреки че има някакви минуси, както си говорихме сега, да изграждаш, да събаряш стени, да дишаш прах, обаче е наложителен и то това ще накара джуджитото да прескочи нивото, което сме сега. И аз затова и много се изкефих. Аз наскоро разбрах, не знаех, че сега като си говорихме с Сашето, той вече си е фултайм инструктор. Ние преди сме говорили и съм го питал, защо не махнеш, няма да казваме компанията, нали,
и да си движите с Радо нещата. И той тогава го усещах, че беше по несигурен дали може да се случи, дали ще се справят. И всякото ми го каза, и сте в зала, която сте искали винаги. Всъщност е един такъв много голям майлстоун за развитието на и вашата зала, но като цяло и джуджитото в България, защото тия неща трябва да се дърпат клубовете едни с други и това според мен ще докара масовия спорт и многото хора и след това вече, нали, много добрите деца и тинейджери и така нататък. Така че поздравления за стъпките. Мерси, и определено се, да, се радваме, че се е стигнал до там с вас. Добре, това междуто е... Да, кажи. Това е едното нещо, което, нали, сега, когато много бързо ми направи впечатление, когато фокусът ти вече няма тези 8 часа, които даваш на работа. Фокусът ти е много повече върху залата и то не само, че е различно за мен лично, не си толкова уморен, но наистина, когато си в залата, може да дареш повече от себе си и по-приятно е самото усещане, когато знаеш, че наистина си... Тук и сега хората някой път, на всеки се е случвало, защото си много уморен, фокусиран си бил върху нещо друго и си по-раздразнителен, отколкото би искал да бъдеш. Пряк път, може би, не си, нали, някой въпрос, който би бил абсолютно разумен въпрос от някой ученик, може да си реагирал по-остро. Това вече се надявам да го няма. Освен ако някои големи ученици, които ми вдигат. Да, и ни ме питат за пети пъти, но и също нещо. И точно определени сини колани. Ще ги тагнем тук. Да. А вие колко... Разкажете как... Не знаят ти отговори. Ти много подкукросваш. Ще видиш. Всички сини колани. Време е за вас. Трябва да има зала специално за... Има някакъв синдикат на сините колани. Аз съм сигурен. Разкажете как сте структурирали вие графика, кои тренировки води Сашо, кои Радо и всъщност и той добре също води тренировки при вас и той кога сте го разпределили него? Ами, значи в понеделник, сряда и петък са от 7:30, които са първи тренировки, с които почнахме, са си класа за всички трудности, нали, има от... но не и за абсолютно начинаещ, да го кажем, all difficulties class, нали, от понапреднал бял колан нагоре, всички могат да идват там. Имаме... Това, което отворихме, като се направихме 2015-та... Нали, какво значи понапреднал бял колан? Сега той пълно не е за синклан, но отделил ни 6-7 месеца, в които се е занимавал с спорта, вече разбира до някъде позиция, като му кажеш half guard, знае поне какво трябва да направи. Вие давате ли в вашия клуб страйкове на хората? Може по някой път давам. Но по някой път. Аз тъй като никога не сме имали страйпове, винаги ми е било много странното и нещо. Аз съм имал само веднъж страйп на синия си колан от Рейл Сан Грейси. Така. Той значи е колко някой страйп. Мисля, че това трябва да е отделено за него. Да. Отделен епизод само за него, само за Хелс. Човек. Не два за него. Не два. Не, защото всъщност нали, определението на това, кой е напреднал бял колан и така нататък, нали, сега ти кажа 6-7 месеца, ама той може да бъде и на година и половина. Затова питам дали по някакъв начин сте го разделили от гледна точка на примерно страйпове или години или как ги определяте. По-скоро гледаме като... техническото ниво. И другото е, че залата е сравнително нова. Много хора, които си идваха на тези часове, графика им е направена за тези часове. Тогава нямаше нали, други часове въобще като опция. И те, примерно, сега искат да продължат. Той вече, примерно, е тренирал почти година. Още не е синкулан, но очевидно знае как да се справя. И самия клас тогава се разделя на две. Нали. Хората, които са цветни колани и по-напред, нали, вече, които са наистина напред, нали, се отделят и правят едни техники, а хората, които са бели колани или искат да се фокусират върху по-семплите неща, са в начинаещата част на този клас. Другите класове са фундаменталс клас, които имаме от понеделник, а не глупости, във вторник и четвъртък от 7:30 сутринта. Тези класове, които казват до сега, са сутрешни, не? Не, те 7 понеделник, сряда и петък са вечерта. 19:30. Окей. Тоест, вие имате два класа сутрин, три вечерни класа от 7:30.
От сутринта имаме три класа от 7.30. Понеделник, сряда и вторник, сряда и четвъртък. Са от 7.30 сутринта. А понеделник, сряда и петък са. Чакай, аз ще кажа цялостния график. Значи, понеделник 7.30 имаме жени, вторник, сряда и четвъртък 7.30 имаме фундаментал с клас сутрешен, 7.30. Петък имаме 7.30 сутринта, жени. После, в вторник, сряда и четвъртък от 9 часа имаме All Levels клас. Пак сутринта говориме. Най-традиционните ни часове, за които Сашо до сега говореше, са от 19.30 часове, с които започнахме. И те са разделени, както е самия клас, на две части. Тези бели колани и сини колани, за които Сашо говореше, са с единия треньор и по-старите и по-напреднати ученици са с другия треньор. И понякак ги обединяваме, ако материала, нали, е по-общ. Вторник и четвъртък също така имаме фундаментал с клас от 18 часа, който ни е един от най-новите часове и най-най-най-новия ни час е. Вторник и четвъртък от 17.30 и събота от 10 сме направили така наречения компетишен клас и компетишен тренинг, както ни обичаме да му казваме повече. Децата вече ги разделихме най-накрая с новата зала, имахме възможността да разделиме децата на групи от 4 до 8 и от 8 до 12. От 4 до 8 са понеделник, сряда и петък от 17.30, а от 8 до 12 са не понеделник, сряда и петък от 18.15. А събота? Събота за сега имаме само компетишен класа, който е от 11. А и женски клас е от 8.30. А да, и женски клас, извинявам се, имаме от 8.30 в събота. Добре, сега, кой е следващия? Имате ли следващ такъв табелязан? Дали ще е клас, дали ще е майлстон такъв пак за изграждане на следващия? Ами много ми се иска, както във вашата зала вие имате обеден клас да опитаме това нещо. Може би сега преди нова година го стартираме. И също на дамите много ми се иска да можем да измислим и някакъв следобеден клас, обаче просто все още не знам къде ще го вмъкнем. Но работим по... Какво каза? На дамите ли? Или? За дамите. За жените да имат. Тъй като жените имат само сутрешни тренировки, много ми се иска да имат поне един вечерен клас. Момичета. Като нашия женски клас е изцяло само за жени. Не за такива, които се определят. Също не даваме мъжете. Не за такива, които се определят. Да, много е важно. Ако убеди, че се възприема, ще го обсъдим, да. Да, да. Лежи на разговори, да. На преговори. Какво бяхме с Боби обсъдили още? Да, всъщност вие за тия години, които сте тренирали джуджицу и сте движили клуб и сте, нали, били в процеса на развитие на джуджицу, какви са най-големите промени, които се случили и как сега може да оцените нивото на джуджицуто в България спрямо света, спрямо тогава, когато вие сте почвали, какво е вашето наблюдение като черни колани и хора с клуб в България? Ами за промяната определено аз лично за себе си и моето виждане и моето разбиране бих казал, че един от най-големите импакти на българското джуджицу имаше това някои или повечето клубове в България да станем филиали на големи хора от спорта като имена, които също имат, нали, успешни клубове зад гърба си, защото така, нали, можеш да видиш тяхното, да се докоснеш до тяхното цялостно развитие в, нали, най-високото ниво на жужицата и не говоря само като състезателно ниво, ами и като преподавателско ниво. За мен и за Саша определено и, нали, и за сенсея. Един от най-големите импакти има, когато се срещахме с Бруно, се запознахме и решихме да работим с него. По мои наблюдения за вас, Кайл също имаше много голям импакт, и както и някои други клубове, като Гефти в България, нали, по-рано, които работиха с Зенит. За мен това определено е незаменим експириенс и като състезател, и като преподаване, и човека да ти сподели как и ръководи училището, хора като Боби, дето са имали честа да отидат на Кайо личното училище, както и аз също надявам и някой ден да отидем в Набурно главната академия. Това просто е незаменим опит да се отиде в академия, да видиш, да се докоснеш до това, да видиш хората наистина как го правят. Защото... Ако се поставим с преди 10-12 години, може да се сетим, че тогава никой не вярваше, че черен колан бразилско джуджицу
първо, нали, то е едно откъде е взет, не всички са равни и измежду черните колани има и други черни колани, дето ти даже не мога да разбереш какво играеш. Нали. Тогава даже ти оказват, не, аз го стисна нали, малко по-така и той ще фърли водата. Докато сега вече е по-общо признато, че защото всички се докосвали до тия хора. Аз не мисля, че е общо признато, ако трябва да е честен. Сред отборите, които имат достъп до такива афилиети. Пак е много субективно, защото ти зависи до какво се докосваш точно. Тоест, ако се докосваш само до семинарите, е едно, съгласен съм, че ще имаш реална представа. Обаче, ако не се докосваш до продукта на тези хора, от които ти учиш, който е на базата на твоя опит, който си натрупал. Малко като историята за всяка една от нашите зали и академии. Ти си започнал от някаква дупка, постепенно си се развивал, след това си правил ремонти, чуя си се как да се оправиш и така нататък и си го правил само от любов към спорта, което ми напомня, между другото, вчера или онзи ден Ашли Уилямс, този, който спечели трайлите за ACC от Англия, беше пуснал едно видео, което обясняваше, че според него хората, които решават да бъдат състезатели и да се занимават 100% профи с джуджицу, допускат една основна грешка, тя е, че те не обичат истински джуджицуто, а го правят по-скоро, защото не им харесва това, което е като алтернатива. И ти отиваш на джуджицу, кефиш се супер много, тренировките 3-4 пъти седмично, душиш някакви хора и така нататък, през останалото време обаче си без значение 8-4, 9-5 или 10-6 часа на 8 часа на някакво работно място, ти го мразиш, не успяваш да постигнеш резултатите, които очакваш и така нататък. И всъщност решаваш, че ще ставаш профи, просто защото алтернативата джуджицу те кефи повече, тъй като тя ти носи по-голямо удоволствие в поне малката част от ежедневието. И понеже не всички обичат джуджицу, те не могат да разберат това, за което нали, аз визирам, че е субективно. Т.е. ти не мога да се срещнеш с хората, които са натрупали, минали са през този период, израснали са. Те са вече, примерно, Бруно е четвърти, пети дан, Кайло е четвърти дан. Т.е. те са 20 години са в спорта, ама не само в развиването на зали. Те са в кипяли в ранните години на това цялото нещо. И в един момент, ако ти не се докоснеш до продукта им, нали, както последните години успяхме да ходим на различни семинари. Ванко успя да ходи на семинар с Тайнан и така нататък. И ти гледаш, това е продукт вече от години. Трето поколение трениращи, които отцъфват нали, на живо да ги видиш. И много хора, според мен, все още живеят в... което ще се промени, разбира се. Аз не смятам, че това не променимо. Просто смятам, че не за всеки е дошло това време да се сблъска с реалното ниво. Сашо ходи и състезава, Радо ходи и състезава последните години. Не всички клубове в България имат високия опит да се сблъскат с реалното ниво. И ние много често си мислим някакви неща, те са абсолютно нерелевантни. Те няма къде да го, ако не се канят нали, тия хора, те не дойдат и така, как ще го видиш? То няма как да е същото, като гледаш... Ти не е нужно ги каниш, ти като отидеш. Радо може да спомене после за опита си да играе с Адам наскоро. Нали, каква е разликата? Ти този човек... Сашо не беше, Сашо. Сашо беше, да. Да, извинявам се, Сашо. Ти този човек, дори да кажеш да, ходиш на семинар, ти не мога да разбереш семинара дали е същото като на турнир. Ти няма да го разбереш. Са две различни със сигурност, да. Но, нали, ето той като го е преживял това нещо и знае какво му се е случило и как е било, той, нали, то надолу ефекта продължава, защото аз ги разбирам хората, които са тренирали каквито и да е спортове и са такива нахъсани и влизаш в зала и си мислиш, че ти можеш да стигнеш нали, нивото на Адам Вързински. Нали, като ти го каже някой син колан, не бе, няма можеш, то няма как да им повярва. Нали. Обаче сега Сашето, който има някакво влияние върху ученика си, му каже, виж какво, това е съвсем друг левел, то така ще стане тази промяна. Нали. Иначе как да ги убедиш? И затова имах предвид как е бил преди 10, 12, 15 години, когато тук в държавата е имало някакви хора, които буквално са гледали три мува от джуджицу и те са
представлява ли банера на бразилското джуджицу в България срещу самбисти и джудисти от деца, нали? И ама Адам, между другото, е много добър пример за това, което си говорим, че всъщност България все още, според мен, е доста назад в това цялото нещо. Като аз пак казвам, не го казвам за да обида някой, аз го казвам, защото съм реалист и защото катарзисите на ситуации... Ами, може се обиждат хората на такова нещо. Това е не се. Те се обиждат, ама значи хубаво, аз се обиждам, че нали, някой не това е като... каже, помниш ли, преди... що не ти дам сега тук половин милион да имаш да си хача? Аз и на Сашо и Радо съм им казвал преди 4 години някъде дойде някакъв човек да купува кимоно на негов приятел и кимоното идва с бял колан. И той му вика, ама може ли да се взема черен? И ти тогава го гледаш. То мисля, че ти тогава беше и ти кафе. Ти го гледаш и викаш, ама как така? И той вика, ами той за рождения ден на един мой приятел, ама той много се обижда от такива работи, затова трябва да му взема черен. И Боже вика, еми не, не може. Не, Адам, между другото, аз си спомням, не съм много сигурен дали не беше 2015-та, го гледах на живо на европейското, как спечели кафе в колан. В Лисабон беше тогава турнира. И наистина всички нали, говореха, е, това е Адам, той от Полша играе и така нататък. След което той реши да промени нещо в себе си и замина за щатите да тренира с Лео Виери и останалите легенди. И колко години са това? Значи грубо 7 години, 6-7 години. Адам за пръв път тази година успя да стигне до европейска титла в, нали, на европейско първенство говоря. Не беше в Лисабон, в Рим, но все пак европейска титла. Да. Иначе той не може да докопа нищо, кой знае какво като резултат. Мисъл, и спечели... Панамерикански мисля, че му е другия голям успех. И World Pro. Панамерикански World Pro на Мастърс е много също е печелил. Не, World Pro и на Дълзи на Мастърс е печелил. Те? Аз писах статия добре, да. Окей, World Pro, ама нали, и се пак връщаме къде е голямата сцена, къде се сблъсква. Така е, така. Панамериканските, където би на финала Леандро, пак пише добре, да. Да, окей, но това са и разбира се... Но няма World. Той даже никога не е медалвал на World. Даже не е медал. А не е като да не е добър, нали? Мисъл... А не е като да не е добър, да. Не е като да не е добре, кажете вие, какъв е... Също, само преди да такова, защото сега заговорихме за Адам и за поляци, вие двамата бяхте ходили на гости в Полша, нали така? А две седмици преди квалификациите за Абу Даби, още едно време, като бяха легендарните пакети, като спечелиш малката и голямата, абсолютно ти се покриват всички разходи. Направихме с лаги. Това е друго, което също исках да вмъкна, но забравих да кажа Боби, като ми да зададе въпроса за развитието. Да се ходи, даже и да не е нали, World Class школа в щатите, примерно някоя школа, която знаеш, че ти е по джоба, по средствата, добра в Европа. Също от мене с Саш, като направихме този трип до Краков, две седмици от нашите приятели при Краков. И нали, Мачей Козак, нашия приятел, който е от години номер едно на 85 кг в Полша. Черен колан, нали, най-добрият черен колан на тази категория, много години наред. Още всички знаем нивото колко е сериозно на бразилското жужицо. Това също беше една от най-добрите. Не знаем. Е, значи, за справка... Ванката си има едно ребро от него за спомен. Аз едното стърчи, да. Да тренирам. В Полша имаше 125 черни колана. Това е 2007, 2006, 2007. 120. Да, мисля, че отдавна минаха 1000 черни колана между другото в Полша вече. Ами не, то сега напълно... първите 10 нали, произвеждат някакви, това е натрупване на години и така нататък. И в един момент, като започнат вече клубовете да произвеждат повече трениращи, нормално да се увеличи. Да. Значи представете си какво е станало нивото нали, за тия 10 години. Добре, разкажете такъв катарзисен момент, в който вие се сблъскате, когато ходихте при Мачей, когато някой идва в България при вас. Когато Мачей дойде при вас, когато... Не, по-скоро, да, окей, Мачей, когато дойде при вас. Защото, примерно, за нас такъв период беше, когато Кайл прати Анди. И първоначално Анди тук, що беше станал Лила в план. Значи той дойде на 6 или на 7 януари. Като в същата година ставаше на 16, съответно имаше право да бъде 17, имаше право да бъде Лилав Колан.
И Кайл го беше промоутнал, примерно на 26-ти, не 7-ми, там между празниците, Коледа и Нова година, го беше промоутнал при Лавкон. И праща ни го там, имам тук едно момче, искате ли да дойда при вас един месец да се готвите заедно за европейското? Викаме, давай, давай го, нали са, Лилав Куан, какво път толкова? Какъв път то Лилав Куан е гати, нали? Колко да е Лилав толкова? Колко да е Лилав Куан, особено като този ден е бил синия джувенал. И пристига този... Някакво дете. Трябваше ние да му платиме билета, трябваше да му платиме престоя и ходенето до Лисабон, защото е, трябваше да играе, нали, на европейското. И спомням си, като дойде и още взето първите два дена всички бяхме, смисъл, беше много тъпо, имаше много натегнато отношение във въздуха, което никой не коментираше. И смятам, че това беше един много ключов момент за нас като клуб, защото да се сблъскаш, нали, с някакво реално ниво, а за хората, които не са наясно, Анди Мурасаки тази година загуби финал тайно, не като да е загубил, нали, от тук, не знам, някакъв турнир в региона. И също така е единствения, който е бил в джувенал годините Тайнан. Тоест Тайнан го бие на категорията, пък на финала, пък примерно Анди го бие в абсолютната на същата година. Тоест те имат, нали, все пак някаква натрупана история. И това на 16 години тук в нашата зала. Ние почваме да му се, нали, точиме, както тук разбираш и Лилавия Куан, ще го натупаме, нищо, че е на 16. И чакай сме, се точили, не сме се точили, ама беше по-тъжно, отколкото очакванията. Не знам. Не, то по принцип, нали, това, че дете беше най-разумно. Реалността минус очакванията е принципът, за който да разбереш дали ще си хепи или няма си хепи от ауткъма. За нас, нали, това беше такъв катарзисен период, в който се сблъскахме с локомотива директно, няма тунел, няма нищо челно. И мисля, че това беше много ключов момент. Има ли такава ситуация и такъв момент за вас? И какво всъщност ви донесе този период? Ами, да, първия път, който имахме така... Най-първия път, който тогава дори не сме разбирали, но абсолютно случайно дори един черен колан при нас в от Америка, който е Даниел Макаун, се казваше. Абсолютно случайно, на почивка, човека просто изтърси някъде да тренира джуджицу, водят го в залата, ние сме... Какво правят от Америка във Варна, човек? Аз не това не правя. Мога. Любов. Имаше гадже. Okay, да, той ще каже, или жена, или ще... Ще разкажа истории. Ние във Варна сме благословени човек да идват постоянно някакви черни колани и много, много държа да кажа, какво ще кажа после. Ще едно кратко. Добре. И той, нали, беше човек, който беше 60 и някакви грама, бил е Джеф Говор 5 пъти после, разбираме, но ние дори не знаехме дали от традиционно джуджуцу идва ли от... Те казват джуджуцу, нали, те не знаят, че има разлика. И ние то само няма разлика, виждаме... Мисля, само, нали, нещо те казват Грейси джуджуцу в Бразилия, което вече е изчезна полека-лека, и в Америка почти никой не му вика бразилиан джуджицу толкова, колко... Да, да, джуджицу точно. Почнаха да. Америка. Но ние, нали, тук като местни и в залата... Той се казва, то се е джуджицу. Няма смисъл да се казва бразилиан. Име бразилец. И този човек, нали, се появи, 60 кг, правиш си... Нали, ясно е, че си правиш каквото си иска с абсолютно всички в залата. Нали, беше му готино да натурмози. А вие какъв колан сте били тогава? Всички бяхме абсолютно бели. Но мене, той беше е не само мънжък и беше и играеше тази игра, която е, нали, подвижна. За първ път виждаш някой да се движи така. Нали, както на времето първият път, когато дойде Марангони, нали, и този човек някак се извърта по тебе и ти си казваш, ма чакай, никой не прави и това. Това е забранено. Да, и не те стиска, да ли? Ти си мислиш, че няма право. Как не можеш ти по-още? Това не е джуджицу, той тренира друг спорт. Това беше, може би, първият допир с човек, който е, нали... Ама не, аз визирам друго. Оставам на страна. В смисъл, виж, не казвам, че това не е важно. Имам предвид, че... Тогава всички бяха бели колани. По-скоро визирах, когато вече сте напреднали сини, лилави, кафеви, дали сте, в смисъл, за този период, в който... Защото ти трупаш някакви впечатления, нали? В смисъл, като си бял колан, всички знаем вече, че, нали, даже онзи ден бях пуснал едно такова мимче, черния колан, някаква кобра, зелил си, да, кафеви, лилавия, и накрая бели едно мишленце там застанало, цвърка.
Визирах по-скоро тази нагласа, че ти като натрупаш някакъв опит, минеш през годините, вие сте спечелили немалко турнири регионално, местно и така нататък ниво. Сашо е първия европейски шампион на кафя в колан, мисля, че и на лила в колан, ако не се лъжа, беше на... Да, на ноги само, че на ноги съм... На ноги, да. Речилих абсолютната. Абсолютната. Да. Между другото, тогава беше много интересен ден. Ти загуби май първа среща на твоята... Първа среща загубих, обаче влязах в медалите, защото бях в късия поток. И го гледам Сашо, ти после, ще пробвам абсолютната. Става, какво ще стане, той ги отрепа после. Говоря за такъв период, в който вече си натрупал някакъв опит, натрупил си някакви впечатления, имаш очаквания към себе си и към който играеш. Това е по-скоро периода, в който питам дали и кой е бил катарзисния момент, с който сте се сблъскали с някой и сте си казали, абе, ние по-вре си налягаме парцалите, защото очевидно сблъсъка е много по-различен. Може би първият път, който се случи това, не беше когато мача и дойде при нас, а когато ние отидахме в Полша, защото да, не само звучи. Да, бяхте да. Вече лилави колани, май? Да. То, да, бяхме и доста състезания имахме на лилави колани. Дори не беше толкова сблъсъка с него, защото него очаквах той да му бъде черен колан с вече 5 години опит близо. Нормално от него очаквам, той ще ме бие. Това, че не успях да оцеля нито един рунд, може би, я пък имах много голямо преимущество в килограмите и силово, защото не е много силен физически. Нали, и си казвам, добре, поне веднъж трябва да не ма тапне. Това не се случи. Абсолютно всеки един род ма тапваше, но как играеха абсолютно цялата им зала. Нали, очакваш треньора, добре, той е черен клан. Това, дори любителите бяха изключително тежка сеща. Ти знаеш, че файниш ли някой друг лилав клан, дори син клан. Дори син, да. Не можеш да си почуваш. Ако почуваш ли си, той се смаже. Играеш ли лима, той ще смаже. Играеш ли най-добрата си игра? Две думи. Той ще загубиш този рунд и ти от себе си, нали, очакваш, че всичко, което, нали, не е кафя в колан, трябва да ти бъде лесна среща. Но те имат едно друго момче. Добре, мислите ли, че примерно за Мачей подобна ситуация беше, след като той започна да ходи по-редовно в Unity, за да развие залата си по малко по-различен начин, защото преди тялостното усещане, което аз съм имал, аз не го познавам, в смисъл, познавам го, първият път се сблъскахме с него 2015 на Европейското в Холандия, което беше към GGIF, тази световната джиу-джитсу федерация. И визирам, че той тогава играеше очевидно много добре, но тяхната зала беше по-скоро като тип някакъв малък хъб на състезатели или хора, които тренират така, как кажа, доста интензивно, но за себе си. И да. Пътите, в които той отиде в Unity, в Нью-Йорк, да тренира с тогава Мялтата, Талисън и всичките останали изродчета, които още не бяха си тръгнали и съответно бяха там в апартамента, дето се поливат като... Мушкат. Да, това е скандално това. Между другото, тази година единия от тях, Себастиан Родригес, нали, ни беше на гости. Има го, видяхме. Се потват заедно с Фло Граплинг, де се поливат в банята. Да. И той тогава, примерно, лилав колан, ако не се лъжа. Мачей е ходил в тази среда, т.е. видял е това нещо. Някакси ми се струва, че след това той реши да промени цялостното усещане за неговата зала, защото сега ми изглежда така доста по-професионално организирано. Най-вероятно за вас е по някакъв начин стигнал този момент, когато сте отишли там. Да, той ни е споделял истории за това и каза, вика, човек, нали, Мялтата, вика, и Морило стеги, вика, на една страна. Но именно тия, Алисън, Девонтето, ония... Андраде. Да, той ни говореше с тях, като са били сини лилави колани, казваше, че те са му вземали душата. Вика, Мялтата, да, вика, са по 60 кила, вика, мисля, че само един път през живота си бях близо да свипна жуал. Но само е бил близо. Каза просто, че е било брутално и наистина за него това беше клика. Окей, то е за вас е било като сте отишли там, нали, аз това визирах. За него като... Нали, че... Да, може да се каже. И за нас също много голям импакт беше, когато имахме честа за първи път да тренираме с Бруно. И за наш късмет, както ви знаете, нашите сини колани или поне Ванката и ти знаете, не повечето хора, които ще гледат, че на нас сините ни колани ги даде Алекс Пандов, който гостува е във вашата зала, който също, нали, за
Европа и началните ни години в жътото си беше фактор. Ние имахме честа... 2009 година съм тренирал с Алек. Да. 2010-та, той още беше Лута Ливре. Да, основно тренираше Лута Ливре. Лута Ливре, точно. И сега идва момента за историята. Нали, Бруно е в залата, Алекс е в залата, двамата си намалтретират, няма никакви проблеми. И идва мига, в който ще играят един срещу друг. И Пандов отново там. Лута Ливре ходил, спечелил някакви наги, маги, не знам си какво. Ема, те имат голяма килограмова разлика, не са. Имат, ама сега ще кажа кое е другото интересно. Алекс тогава бяха тренирали много гилотина и ескейпи. И той тогава мисля, че беше кафе в клан или тък му си беше взел черния, не си спомням. И вика, о, аз вече да, вярвам, че гилотината работи, аз давам гилотината за да пасна, не знам си какво. Тръгват да играят с Бруно. Бруно му прави две гилотини и Алекс буквално спира и му казва, човек, моля се, кажи ми какво ни правя, както трябва, както е възможно. Мен във Франция вика, нали, с повечето хора, които цъкам, никой не може да ми направи гилотина. И Бруно ми вика, ми хванахте за главата, гледахте как защитаваш, завършихте и после те хванах на неудобната ти страна, на която защитаваш, нали, по-слабата ти. Той иначе го е изчислил на коя страна му е удобно да защитава, на коя му е слабата. Направих ти втората гилотина и му направи един ни бар за цвят, ете, за десерт. И ние направо бяхме, ей така човек, мога да повярваме. Спри, бе. Опа. Ще чуе тук, че хората ще кажат, че спорта е здраве. Добре, значи всъщност това е било за вас сблъска с мъчей с хората, които са били. Да, да. Добре, а тези истории, как ги, всъщност хората в вашата зала, могат ли да ги, достигнали са до тях, разказвате ли ги? О, разказваме ги постоянно, да. О, да. И много им се радват хората на тези истории, нали, като ги чуят. Или, примерно, като дойде някой черен колан, като им кажем, е, сега ще гледате как ще малтретират, нали, мен и Сашо, Радо и Сашо, и те... Те всички се радваха миналата година, като беше Марангони при нас две седмици и всеки ден ни пръскаше кофата. Да, този поглед мазния, като те погледнат, е да види, ама това всеки човек трябва да дойде да ти го каже, да видиш какво ми е на мене, да викам, да бе. Ама, нали се сещаш две седмици, ние сме примерно от понеделник до втория петък и примерно предпоследния четвъртък там, нали, предпоследния ден, Марангони вика, сега ще играем 4 по 10 и ти си 4-те рунда с мен. И аз си към, не човек, то ме мрази, разбира. Значи имахме 20 тренировки, аз имах 19, защото на 10 януари майка на рожден ден не тренирах, нали, нямаше как едната. Имах 19 тренировки от 20 и 19-те тренировки трябваше да тренирам с Марангони поне 2 рунда, като един от дните 4 само на тренировката. И беше наистина много такова, но според мен това е полезно и хората, които не са изживяли такова нещо, те наистина не могат да разберат къде си. И затова казах, че според мен България не можем да очакваме високо ниво все още, каквото реално е, просто защото ние сме с наистина 10 години назад в много неща. Да. Брой черни колани, които да са с съзнание, нали, защото ние имаме доста черни колани и ще имаме все повече черни колани, които не всички ще бъдат, как кажа, високото ниво черен колан, нали? Това, което каза Иван преди малко. Има черен колан и черен колан. Ти може да играеш някакви хора любители, които са така, нали, за фън. Има хора, които тренират и са в топ 10 като Марангони, и то в най-пиковите им периоди, и след това бързо изчезват от този топ 10. И имаш някои, които са в топ 3 като Анди, които даже не си се сблъска с тях на черен колан, защото мисля, това ще е да бъде според мен още по-тъжно. Като в момента има син колан и син колан човек. Примерно някои, както са, е сега новите генерации, където са Мика, Хукагито, Бейби Шарк и така нататък. Ти не можеш един такъв син колан, който е бил Ювенайл и играл и се е състезавал на най-вече. Ювенайл, те са през 4, бе. Какъв Ювенайл? Да, спред всички детски колани е минал и е станал световен шампион на всички ювенайлски такова и примерно някой, който е заболекарят, дето тренира от 4 години жужицу и е син лила в колан. Аз съм разправил на Банко 2020 година, като беше европейското в Лисабон. И всъщност аз тогава ми беше катарзисния период по-скоро да разбера, че ние сме много далече не само технически, а и чисто като опит
защото не знаем много неща, които се случват на много такова високо ниво. И те са, нали, малко като ти отидеш в някакъв брутален VIP клуб, който видиш и само избрани лица знаят какво се случва. И става въпрос за финала между Талисън и Бруно Малфасин, който беше дошъл специално за европейско да играе с Талисън, нали, там да му нашока репата и така нататък. Обаче, понеже Бруно е трябва да кътва, а пък Талисън има предварителна среща, т.е. той трябва да играе в събота. Бруно, понеже е световен шампион, нали, точките на световния шампион, той отива в улекотения поток и много често на европейското първенство на Адлут. Всъщност, световните шампиони нямат първи кръг, т.е. те нямат събота. Нямат осмина финал и четвърт финал. Те отиват директно в неделя с полуфинал и финал. Но единственото нещо, което могат да направят, е да се чекират, да си проверят теглото рано сутринта, примерно в събота, и да почиват. Тоест, нали, ти ако си кътвал за определената категория, имаш право да си провериш категорията в събота и всъщност неделя не те чекират. Това е една от причините майки му сумеци да сваля за рустер, защото той може да играе полуумрял в събота, полуфинал, т.е. осмина финал и четвърт финал. И след това вече на следващия ден, когато е заредил и е върнал Featherweight, не Feather, ами там какво е, Light Feather, нали, да си бъде в нормалната среда. Та световните шампиони имат тази привилегия да отидат в улекотения поток и им се падат обикновено хората с най-малко точки. Тоест, ако ти си приемал световен шампион, отиваш в номер едно и в твоя поток слагат трима, които са с най-малко точки, защото не се състезават, защото не са спечелили нищо голямо и така нататък, но все пак имат право да бъдат в Адлут. И Бруно Малфасин няма, в този ден няма срещи, т.е. той няма осмина финал и четвърт финал, но е кътвал, защото той винаги кътва, нали, от 60 кг там до 56 за Рустерлейт, кътвал е и тънкостта, нали, защото вечерта ме с Кайо, аз викам, добре, какъв е сега тук, нали, този момент, Бруно, защо беше толкова днеска, нещо го снимаха, правяха някакви неща, и той вика ми, той има ново правило за кимоното. Викам, какво ново правило за кимоното? Ами, световните шампиони, които могат да се чекират предния ден и след това повече да не се чекират, трябва да бъдат с едно кимоно, с което се чекирали, и на следващия ден да играят с него. И аз викам, добре, това е такава драма. Нали? Той към и Талисън, понеже ще играе в събота, той ще се чекира в събота, но след това ще се чекира и в неделя. но може, т.е. няма да се чекира в неделя, но ще играе с каквото иска кимоно. Той има право да си смени кимоната. Викам, добре, какъв е трики момент? Ами Бруно ще бъде с най-лекотеното кимоно, което после като го дръпнеш два пъти се разтяга до вакарел, защото е много тънко. И всъщност в момента, в който Талисън започва да играе спайдер, съм сигурен, че няма да може Бруно да умине гарда. И този матч протече по този начин. Бруно игра с едно много тънко кимоно, Талисън игра с... Нали, знаете, Бруно по принцип, че втория ден винаги играе с едно дебело такова, много гадно... Джудо. Буквално изглежда като джудо кимоно, да. Където само не са го колосали. И всъщност кимоното на Бруно три пъти го връщаха, защото ръкавите му стигат, ръцете му се прибират до лактите. И той не успя да мине гарда, съответно Талисън го би на полуфинала. И аз си викам, добре, гледай какво нещо е, ние не ги знаем тия неща. В смисъл, ние не знаем тази тънкост в толкова високо ниво. Ние сме тръгнали тук да се мерим и да обясняваме къде сме на джиу-джитсу. Така че това повярвам, наистина има още хляб да яде. Добре, според вас, какъв е начина това нещо да се промени? Опита. Специално ако говорим, нали, за спортно постижение, трябва да се наблягат на детските групи и именно да се гледа този, нали, идеал, който те имат. Много силни детски школи, детски групи, високо ниво състезания, и тези джувенайли, като станат един ден си миколани, те са убийци, човек. Вътрешните ни, нали, състезания в България трябва да се набляга повече на децата и на начинаещите, на джувенайлите. За мен това е начинът, като във всеки спорт. Може би истината е, че дори и някой българин, нали, да успее да се представи много добре сега от нашето поколение, от по-възрастните, да се представи много добре на някой високо, то ще бъде само един случай. Примерно. Един път му е излязъл късмета, той е, нали, изключителен атлет, което се случва, но това ще бъде индивидуален успех, който трудно ще повторим после, говорим като нация.
Ако искаме да имаме, нали, да бъде някаква държава, да бъдем държава, която може реално да се конкурира, първият ни таргет според мен трябва да бъде Европа, защото Европа е много назад от Бразилия и Щатите. Почти колкото ние сме назад от напредналата част на Европа. Значи, ако Полша са напред спрямо нас, те са, нали, много назад спрямо останалата Щатите и Бразилия. А ти Кадари Адам, за пример, нали, как е минал в Щатите, единственото, което ми беше успокоението след като ме размаза като тахтаба, нали, просто мина отгоре ми като валяк, че мина по абсолютно същия отгоре, по същия начин мина отгоре на бразилчето, което беше му финала. Така че се видя, че тук в Европа никой не е конкуренция за него. Той по същия начин матча, който дахме за пример, той има само една среща с Адам. И доколкото, нали, съм говорил с него, ми е казал, века просто, нали, никакъв шанс. В момента, в който се качи отгоре, просто мина гарда, на малното има, нали, матапна. Което това, още, нали, че... ние това си говорихме с Ванко Лавато, къде е всъщност все още като ниво, след като успя да бие Адам. Да, да. Просто са много, нали, има толкова добри хора. Световното ниво е много напред от Европа. То е напред спрямо, нали, и тяхното ниво. И в Щатите нивото като цяло е по-високо. И има тези хора, нали, които са на върха. А Европа е доста по-назад. И нашата цел, според мен, първо би трябвало да бъде да стигнем Европа. И то най-вероятно няма да е нашето поколение. Може би дори не е хората, които в момента са adult, вече сини или лави колания. Може би ще бъдат те първа децата, които ще излязат. Да. Да, те ще бъдат бъдещите добри състезатели на европейско ниво и може би хората, които ще вземат след тях, вече могат да бъдат по-конкурентни. Но това трябва да го направим с... Нали, първо, хубаво е, нали, да има състезания и това, че в един момент самите клубове естествено растат. Все повече хора трябва да има... Ние казахме, нали, броя на черните колани в Полша. Броя на черните колани, да, 1000, но броя на трениращите... Сигурно е, нали, стотици хиляди, защото те имат само в някои от големите градове имат изключително много хора. На нас не гостуваше Баги, който каза, забравя имената на двама от черните си колани, независимо, че той ги е тренирал от бял до черен колан. Просто толкова много черни колани има под себе си, че вика, то с как се казва, ще забравихме, той е мой черен колан, не е така. Да, да, това не е много добре, да, че забравим имената на четири. На белите и сините, как се каже това? Как беше? Да, да, ние си още, нали, веднъж ли лав колан ли, знаеш, че го помниш името или поне пякора. Как се каже това, син колан, той не си спомням, ама правят право е, не знам си кой. Да. Това може би е само за нашата зала, дали, с прякорите. Всъщност, как кажа, основната цел, която трябва да има въобще нивото, защото изкарването на черни колани, ако е обратно на пирамидата, т.е. структурата е така, а не е така, това означава, че има едно нездравословно състояние на долно трениращите, пък всъщност всичките добри зали и клубове в света преобладават добри сини, добри лилави, съответно добри кафеви колани, за да може да има добри черни. Така че се подкрепям, нали, това за децата. По-скоро мен е това, което повече ме не би казал, притеснява или по-скоро ми е носталгично все още, че хората не полагат усилия в това да развиват клубовете, както примерно вие правите, за да има натрупване на поколения, защото, нали, някак се лъжим, Рафа Мендес и Ги Мендес са трето поколение черни колани, които вече са шампиони, и те произвеждат Тайнан, който става четвърто поколение, и Тайнан сега води уроци и тренировки на деца, които, нали, сивите са... Сивите колани... Нали, разбирате? Не са влият инстаграма, му хиралът и поят някакви сиви колани да чета. Да. Да, малко е плашещо. Скандално. Даже с някакъв ме е страх и ме е гадно да ги гледам, защото като знам моите сиви колани, че даже не са близо да направят това. Да, ама не, виж, според мен единственото нещо, което донася това, което го виждаш, е, че си наясно къде е нивото. Мисъл, ние последните години с вас участваме активно по колкото се може състезания, но основно по-големите формати. Вече почнахме да играем на мастер категориите и така нататък. И аз не мисля, че това е нещо лошо, защото ние не сме в изравнение с условия. Пак очакванията трябва да се наместят, няма как. Лошото е, че не сме изравнени с мастърсите. Ами не си мисля, че като отидеш да играеш на мастърс 1 и 2 е лесно,
Човек, 2015 година... не, извинявам се, 2016 година Кайл игра на Мастер 1. Мисъл... Помня, аз бях там. Какъв ти да правиш нещо срещу Кайл, разиш? Той си оправяше прическата, докато го опасваше. Това, извинявай, това е много смешно. Тази година със съшето бяхме за първ път на Мастер 1 Black Belt. И ми... трудно е, в смисъл трудно е. Аз спомням си как си викам, ако спечела, нали, първата среща, следващия полуфинал ще играя с Тяго Барош, който годината, в която аз започвам, той си взима черния колан. Той сега ми беше съдя в Сплит, между другото. Тяго е страшен пич, игра супер добре, добре, да. Пръсна ми кофта, тотално. Трябва да вярваш в себе си. Да, за жал. Това е проблема, аз не вярвам в себе си. А какво значение има колана, бе? Какво значение има, кой си взел колана? Между другото, лошо, лошо е, че има хора, дето примерно не си ги чувал и не знаеш, че са били добри. Аз и сега в Сплит играх с един от първите черни колани в Англия, Гарет Нел, директен ученик на Виктор Естима. 10-12 години си поживял с Виктор направо, заедно двамата в Нотингам. Ми той човек последното десетилетие е изредил в моята категория всичките най-добри. Томи, Еспиан, Стеноко няколко мача, Джейми Канутата, Патри Гаджовси. Ужас човек. В смисъл, ужас. То на мен ще ми трябва още няколко години да мога конкурентно да играя срещу него. Буквално е като антивирусна програма за жужито. Аз го гледах с бразилеца, с който имах много тежък матч. Как просто бразилеца го хвана на Уърмгард и той с Уърмгард го... за 10 секунди, човек, разбираш. И на мастър се тегало. Няма, няма е как. То, ние това си понедем опращам на Ванко филмче как Кишино е станал световен на мастър и то на мастър 2. И му викам, човек, сега ще отида на мастър 2 и ще ги разпукам вече, нали, починахки. И... Да, да. Моби има история с Кишино. Да, много готин. Те се гонят. Но, да, сега аз го преследвам, защото той е мой. Джош Хингър и Сайборг играят на Мастърс 3, само да кажа. Хингър сега пак стана световен. Да, така че аз мятам, че мастър категориите си предизвикателство и нашето ниво, за това, което сме били, само участието в тия формати би било позитивно, но не толкова за нас самите като резултатност, колкото за нашите ученици като опит и като някакви, които си изпитал. Защото ти се променя със сигурност, нали, както вика Ванко, Тяго така леко ми беше натиснал вратлето от едната страна. Добре, мислите ли, че всъщност, нали, вие казвате, трябва да се набляга на детски групи и така нататък, ама какво означава това? Нали, защото сега си имам някаква представа за себе си, ама да се набляга, отварям вратите, казвам тук, вода детски тренировки. Кога трябва да водиш детски тренировки? В каква насока? Аз не мисля, че всеки може да подготви следващото поколение достатъчно високо, ако ти не може да подготвиш основните колани добро ниво. Тоест, само по себе си отварянето на детски тренировки не съм много сигурен, че ще бъде този резултат, за който си говориме. Така че, нали, по-скоро ми кажете вашите мисли в тази насока. Какъв е мотива, какви трябва да са мотивите на клубовете в тази насока? Ами, лично аз, за, значи със самите детски тренировки, първо, нали, то, до някъде трябва и самия, то зависи, разбира се, от човека, но той трябва да има, нали, ясна цел с какво иска да направи, трябва да има някакъв вид поделена структура за тези деца, как да се развиват от самото начало, като почнат, нали, как почват най-начинаещите, как почват една идея по-напредналите деца, какво искат да ги научи, нали, и същевременно да има добър план как да ги задържи там. Защото, нали, децата са нещо, което днеска казва, да, много ми харесва, нали, утре може да каже, ами не. Нали. И това вече може би е по-индивидуално, как да предареш, нали, какво на теб ти харесва в спорта, ти знаеш, нали, коя част ти харесва в този спорт, което е привляко, и може би искаш да го предадеш, но не само на децата става това, това става по същия начин, не с начинаещите ученици. По-скоро ние не искаме самоцелно да развиваме, т.е. да почваме детски групи, школи или тренировки с идеята да развиваме състезатели, а усилията на... Точно ти искаш да им е интересно. Те да... Следващото...
тези деца, нали, те трябва да искат да тренират. На, може би, не знам, на някъде спомня, че бях казал, че нали, колкото и добър и талантлив да е някакъв човек, той ако спре да тренира, той никога няма да постигне. Нали, нищо в, нито в спорта, нито в... Нали, нито като зрял състезател, вече като мъж, нали, да постигне нещо в спорта, или детето, нали, никога няма да постигне потенциала си, ако то просто прекрати да тренира. Първата цел трябва да бъде тези хора да се задържат в залата. Нали, по някакъв начин ти да направиш така, да ти е структура на тренировка, която никога не съчува първото загубен. Нали, то вече е и лично отношение, но то е да има ясна представа какво гради и сега това никога няма да им е цел. Това е абсолютно нормално, нали, е добре за залата. Тези хубисти са всъщност това, което е, трябва да ти е основната цел в залата и от тях ще израснат някои състезатели. Тоест по-скоро нашата задача като пионери в въобще в целия кеф с BJJ-а трябва да бъде в насока да се развива популярността и масовия спорт, а не толкова състезателите, защото състезателите те нямат толкова реални шансове в реалната среда. Да, ако извадката ни примерно успеем да направим да има 10 000 човека в България, които тренират джуджуци, било той 90% от тях да са 95% или дори 99% от тях да са абсолютни хобиисти, това остават ини хора, които имат първо много хора, с които да тренират. Отделно те, нали, имат, виждат, окей, добре, ако аз искам да се занимавам с това, един ден мога аз да воря, нали, мой клас или така нататък. Трябва да има... Един много добър пример беше в Щатите, защото има толкова добри ММА-ци, които са борци, но и бяха изкарали извадката, че имат 6 или 7 милиона човек, които тренират борба в Щатите. Значи ти от тези 6 милиона човека да изкараш 10 суператлета е много по-лесно, отколкото да фаниш 500 хиляди човека и да изкараш 10 суператлета. Шансовете ми са много по-лесно. Заради това е толкова зле в България. Вече ги няма спортни училища, което е било предишната форма. От друга страна няма спортни клубове, които да се развиват в тази насока. Тоест те не създават масов спорт. И понеже ние чакаме нещо да се случи, не знам къде, генерално клубовете като цяло всъщност не развиват спорта като масов, а го развиват като някакво моментно състояние, в което ако има субсидия, супер, ако няма субсидия... А то и отделно и става съзнанието по-трудно, защото те деца сега, представят се след 5-6 години метавърса, като ги блъсне, кой знае какви игри ще има и ти му кажеш, не бе, отиди на джуджицу да те душат и такова. Това ще е някакъв още по-голям проблем с времето. Ими това вече е работа на нас треньорите. Трябва да го поддържаме да е интересно и да е тенденция до толкова, колкото да може да им задържиш интереса в залата. Това е в момента, айде така да го кажем, се получава. Интересно им е, като да има предизвикателство, трябва постоянно да ги държиш да има предизвикателство. Децата, ако едно нещо, нали говорим специално за деца в момента, но и не само деца, и хобиистите. Хората обичат да печелят. То не казваме да обичат да печелят турнири. Обичат да печелят и да се развиват в залата, да виждат, че има някакво развитие. Това е нашата мисия, да им поддържаме интереса. А пък жужитото според мен си има достатъчно чистата форма да поддържа интереса. Жужитото според мен е много правилно като... Това може би е... Защото представи си, ти си един тотален хобиист, слава Богу, във Варна намираш къде тренираш борба, въпреки че няма как да случи, но да кажем, намираш къде тренираш борба. Отиваш да тренираш с 10 турбоатлета, които направо те смазват, нямаш хобиисти почти и решаваш да се пуснеш на някои състезания по борба и да кажем ти си някакъв пенкежо и отиваш да се удреш в следващия, който ще ходи в националния отбор. Докато жужитото ти дава други плюсове, на това имаш мастърс дивизии, имаш разделение на коланите. Така според мен хората усещат цялостното си развитие заради тази структура много по... Правилно. Да, може би за мъжете най-голямата ни разлика е, че хората, които, нали, те първа сега в новата зала имаме начинаещ клас, хората, дори много хора, които са били в, нали, в общия клас и вече им е било удобно, се преместиха в начинаещия клас, без да им казваме нищо, защото по този начин те могат да си, нали, да се чувстват някъде, където, окей, това е моята среда, тук разбирам какво се случва. Нали. При напред, нали, те, някой, който той е синкоан, не е много добър, обаче той ти казва да е гранти, защото нали, не си някакъв фанат от улицата, веднага му казваш, да, разбира се, играем и той те смазва.
И това, нали, че хората винаги знаят какво се случва, нали, разбират структура, почват да усещат и да разбират спорта, е много по-голям, много по-голям е шанса да ги задържи в залата, когато има този тип разделения. Каква е... И за тренировките, не само за състезанията. Разкажете ни малко повече, защото вие споменахте някакви различни програми, които имате за начинаещи, за смесени групи и така нататък. Сашо май някъде замръзна. Ледения Стив Остин. Саше, тук ли си? Аз ще помагам до тогава. Всъщност, тези програми или тренировки, които водите, са... Тук съм. Са ви... Да, виждаме те. Ето. Са ви предадени от Бруно. Той ви е задължил по някаква форма да следвате определен тертип водене, или това си ваши, в смисъл, ваша разработка е като система, която да си преподавате. Това е едното нещо. И второто е, нали, да разкажете как е при вас организиран този елемент с промотирането на хората. Изпитвате ли ги, не ги изпитвате, имате ли някакви изисквания от гледна точка на периоди, в които те трябва да тренират. Трябва да се държат по определен начин или, нали, може да взето правилата в това отношение, които смятате, че са ключови. Аз ще почна с първата част, сега ще ти довърши втората. Нямаш против. Ами, значи, нали, структурата, както направихме с новите часове, не бих казал, че Бруно не е задължил, той не даде съвет, просто, че е желателно да го направим. Също време, нали, гледали сме... Кое да заделите и да след... той ви е посъветвал да ги разделите или да ги разделите с определена структура? Не, защото не... Ами, давал ни е съвети, просто ние като цяло винаги сме знаели, като сме гледали от други клубове, които го правят по-отдавна, че има нужда от разделение. Нали, много преди някой да ни го каже, като съвет го осъзнавахме, че е нужно, примерно, да има фундаментал склад за хора, които никога не са тренирали и нямат никакъв експириенс от джиу-джитсу. Аз, нали, един от любимите ми давания за пример за това нещо е, хората са го измислили много преди ни да се занимаваме с джиу-джитсу, да има такива работи. Никой не е открил топлата вода. Тя е открита преди много години, просто сега не се удари възможността да имаме фундаментал склад. Вече от Бруно просто сме се допитвали като за съвет как да го направим по-правилно. Но винаги сме искали да имаме разделение на децата, фундаментал склад за хора от първия до шестия месец е нашия фундаментал склад, които нямат абсолютно никакъв опит в житото, защото понякога хората, като ти звънат по телефона или ти напишат имейл, или ти пишат в социалните мрежи, сами задават въпроса. Имате ли клас за хора без абсолютно никакъв опит в джиу-джитсу? И понякога, като им кажеш, ими ние нямаме, някога не се записват. Има хора, които тази бариера е много голяма за тях и мисля, че всяка зала трябва да има, ако има възможност, разбира се, фундаментал клас. Защото на фундаментал класа ни обръщаме внимание като как да направиш кълбо на прерия, защо правиш шримп. Шримпът ще ти е едно от движението. А всъщност при вас фундаментал е нещо като бегинър, т.е. за много начинаещи. Да, за абсолютно начинаещи класи. Фундаментал е без... Той никога не е виждал жужицу при живота си, освен името в Google. Добре, а какъв е следващото разделение? O-Levels, което пак е тип фундаментал или не? Какво се води? При нас O-Levels е разделен на две, бегинър и адванс група. Просто ги водим на едно място, но единият треньор е с 20 човека, да речем, другия с другите 20, които са адванса, другите са бигинъра. От фундаментал отиваш в бигинъра. Okay. Винаги сме мислили, че това е... Хората сами си го търсят. Както и разделението с децата. Нали? Да разделиме, не можеш да държиш 4-12 годишни да тренират на едно място. Това просто не се получава. Трябва, нали, да им се обърне специално внимание. Аз съм имал случай на правят класове с човек, който никога не е тренирал, обаче тогава му е била, да кажем, единствената възможност да отиде да направи кълбо напред и да си изкара рамото човек. Разбираш? Има хора, които наистина имат нужда от специално внимание, да му обърнеш внимание. Защо? Как? Защо се прави това движение? Да, някаква специална техника. Това си на бигинърс класа не го правиш. Извиняй. Ами, шегувам се, че това е някаква специална техника, викам си му показвал. Гледай, какво видява. Не, той сам си я направи, преди да му покажа как се прави. Аз знам, бе, ми си стара работа. Аз го гледах.
Супер. Добре. А относно промотирането на хората, какво смятате, че трябва да се прави, как е устроено при вас? Защото все повече, аз мисля, че те първо ще се създадат доста клубове в България. В момента не мисля, че има много клубове или ако има са някакви единици, в които няма черен колан, т.е. който води тренировки. Сега не всички са с този опит, който вие споделихте, но това няма значение. Важното е, че клубовете реално имат, нали, присъствие на черен колан. Стига хората да са окей с тези знания, те си ходят и си тренират там. Въпросът е какви ще са хората в последствие, които ще излезнат и какъв е начинът, по който вие промотирате трениращите? Ами, за трениращите нямаме някакъв специален изпит, който трябва да минат, но сега първо, когато един човек тренира с тебе дълго време, нали, то е, до някъде ти имаш идея за неговите знания и умения. Нали. Може би има някакво минимално време, което някой трябва да покри. Той колкото и да е добър, може да му дареш синклан. Всъщност синклан може би можеш, ако има особен опит в друг спорт. Но за Лилав Клан, примерно, трябва да има някакво минимално време, което да е отделил на джуджицу, за да може да вземе тази степен. Но има ли специална, как кажа, критерии в това отношение? Примерно, син до Лилав трябва да тренира 100 пъти. Не, няма като точно за да, нали, като точно колко дена трябва да тренира, колко време като тренировки. Никога не го е казвал, поне дори да има, но може би това, което винаги изисква е той, нали, този човек, първо, какви са му целите. Сега, ако човек е абсолютен хобиист и е вложил 7, 8, 9 години, той може би никога няма да стане добър в този спорт, но той е заделил достатъчно време. Нали, може да си вземе лилавия, може да вземе кафевия колан, защото от него той няма да се занимава с този спорт, той има друга професия, той, това му е изцяло, нали, го прави за лично удовлетворение. И сега, ако в един ден, нали, той ще стане черен колан. Но този черен колан, нали, той лично поне като не е говорил, ги разделя на този тип. Този черен колан е, нали, от тези черни колани, които той се знае, той идва на тренировка, от него не се очаква да преподава, от него не се очаква да хори да печели състезания, той отива, се пуска на състезания евентуално само за кеф. И другата степен са хората, които вече изискванията към тях са по-високи, това са хората, които се очаква да водят тренировки и да преподават. И хората, които се очаква да бъдат, нали, състезатели. Сега, ако някой дойде и каже, в нашия случай Павел и Антонио са добър пример, те имат доста години вече опит и доста спечелени състезания на сини колани, но хора, които са тренирали малко повече от тях, но никога не биха ги били на спаринг, са по-висока степен от тях, защото от тях има по-високи очаквания. Те са дошли и са казали, аз искам да ставам европейски шампион, аз искам да печеля това състезание. Добре, значи към вас се очаква да покрите минималните техники, да имате постижения в тези колани. Разбира се, ако не успеете дълго време, така иначе ще постигнат по-високата степен, но към вас критериите са по-високи. И също като, нали, Бруно към нас, нали, с Радо бяха, нали, по-високи очакванията му. Той, когато направиш нещо грешно, нали, той не е като окей, ти опита, нали, не е тук, това не може да го правиш така, нали, в бъдеще, дори и на тренировка. Бруно е директно честен. Да. Да, и това може би е, нали, разликата, че ако човека иска да бъде, да има някакви постижения в състезателен аспект или да бъде треньор, нали, за треньор, разбира се, не очаква да печели всяко състезание, но тогава ако очаква човек да води треньоровки, той трябва да на някой под него, примерно, очакваш от него да има по-високи технически умения, нали. Но няма нещо специфично като колко месеца трябва да е тренирал за определена степен. На Сашо нета за малко да бъде разбър. Май замръзнах пак. Май се нещо нета. Ами, добре, момчета, кажете къде мога ви намерят хората, Facebook, Instagram, ако не са. И... Да, и набързо кажете си вашите предположения за... Да, да изтеглим 2-3 кредита.
вашите предположения по категории за следващата седмица, тъй като следващата седмица е ADCC. Така че 6-6-7-7-8-9-9 и плюс и Суперфайт. Суперфайта, естествено. Не може да не питаш за Суперфайта, човек. Не, казах и не той накрая. Не да питаме за Гордън. Че мен лично Суперфайта най-малко ме интересува. Кое? Мен Суперфайта най-малко ме интересува от Остърлина. Е, той Суперфайта може да не се случи, не се знае, нали? Но да. Все пак да кажем сега нещо важно, нали, за хората. Според мен Сашо е може би един от най-титулуваните хора в България. Има най-много титли така, цялостно. И на ниските колани, сега и на черен колан вече има медал. На Brown Belt стана европейски, нали, което не беше постигано. И аз смятам, че независимо дали е мастер или не, това е високо постижение за нивото, в което сме ние. И Сашето с неговата изключително подредена игра през годините се вижда натрупване и съответно техническо израстване, което е достойно да бъде наградено с тази титла. Така че състезанията са неизбежно на ни част от вашия живот. Сигурен съм, че много неща може да се разказва в тази насока. Обаче от друга страна, както си говорихме, не много хора се интересуват от тях. Смятам, че нашия личен пример, като ходим, като се състезаваме и като постигаме някакви резултати, е сам по себе си достатъчен. Но турнира ADCC е... Ние сме любители, смятам, че сме много далеч от това ниво. Ние отидахме един път на европейските квалификации, усетихме, че сме много далеч от това ниво. Ами аз си спомням първите европейски квалификации, които бяха в България и тогава... Тогава не беше реално даже. То беше. Аз мога да разкажа много интересни неща от квалификации и такива. Само да ти кажа, че горе-долу аз за мен, нали, тази генерация, която сме се състезали горе-долу, нали, кой е малко по-добър, кой е малко по-добър, мога да кажа, че сме горе-долу на едно ниво. Аз и Сашо бяхме един от малко хора, които се записаха на бигинари. Масово се записаха на професионал. Аз все още се спомням как Алекс Транс не можаха да го събудят да играе. Да. Събужда се само полузаспал, тапва някой и се връща обратно и си ляга на тихо. Той сега беше и твой експириенс с Адам така, да мотива, малтретира на някой черен клан, излиза в коридора, плати количката, бебито реве, едно време Адам Бързински, влиза, ушетва някой черен клан и това състезанието е. Как ще ме наречеш някой черен клан, така за? Аз първо казах тебе, другите бяха някои човек. Да. Ти беше жертва номер едно. ADCC-то е, как кажа, според мен това, че ние до голям степен се кефим на спорта като цяло, би могло да допринесе за масовия спорт, т.е. да се доразвие. Интересно ни вие какво мислите като категории да изберете по едно име. Не е задължително, ясно е, че там всеки мога да спечели. В смисъл, на 6-6 и на 7-7 сигурно мога да кажеш поне 4 човека, които 100% мога да спечеля. Но все пак е хубаво, нали, да видим дали ще... По един ли имаме право или по двама? Или... Според мен, ако кажеш финал е окей, нали, но да. според мен по един е по... Точно. Или може би двама, между които са двумя, искаме се развити. За 6-6, доколко знам с Сашо, тук сме на едно мнение. Лично мислим специално заради борбата и, нали, сложността на този правилник, че AJ и Гери Тонан, един от тях ще бъде фаворитите. Именно заради борбата, мисля, че много им пасва. Ами AJ ще отпадне много рано, той е адски извън форма, защото имаше много тежка. Ако е извън форма, съм съгласен, но ако е много на тежка форма, последните 5 турнира ги AJ го смазаха. Мисля, дори на Trials, той беше на трайлите West Coast, ако не се лъжа. Честно ли казвам, направил децата там се подиграваха с него. Но съм съгласен, че има добра основа. Гари Тонан единия, AJ другия. Окей? Да. Аз между другото, освен Гари Тонан, си мисля, че ако някой му се вържи да играе Фабрисио Хокаге. Хокаге, той беше Фабрисио на 6-6. Андре. Да, той е на... Той е другия, който си мисля, че може да се представи много добре на ADCC и да го спечели. Е доста Гари Тонан, защото... тази категория. Да.
нали, Гари е трудно да го отпишеш винаги. Той е изключително добър в този правилник, където скрамбалите се турират толкова много, нали, трудно се дават точки, много е трудно да се отбележи, защото него дефензивната му борба е много силна. Наистина мисля, че ще ми бъде тежко на който да успее да го победи, нали, в тази категория, защото дори на 7-7 той беше много труден за удържане. Вече въпросът е уейкът, нали, колко ще вземе от него, но мисля, че с този експириенс, който той натрупа покрай ММА, защото игра в ниска категория, мисля, че ще направи добро сваляне и добро зареждане. Според мен Гари Тонън мога бие само някой с подредена игра и даже бих заложил, че Кола Бейт би могъл да бие Гари Тонън. Не знам сега... Ако Кола Бейт спечели, ще бъде голям фурор, наистина, според мен. Това някой от детската група... Генерално ще бъде водница. Да, генерално ще бъде водница. Разбира се, да. Ще бъде много яко за спорта. Лично много ми харесва като идея. Просто си мисля, че сега го виждат като много голяма заплаха. Особено хората, които го готвят, и мисля, че той ще бъде един от хората, които ще бъде от най-проучваните, така да кажа. И... Кой? Кола Бейт? Да, да, мисля, че просто хората преди ни го виждат. Аз не мисля, че те са заплаха за неговото ниво да го проучат. Честно. А пък сега мисля, че го виждат като много голяма заплаха. И не знам. Да. Както ти каза, 6-6-7-7. 6-6-7-7 е много трудно да си избереш. То само тъмън си избираш двама, почваме да ги изборяваме и то почваш да се двоумиш дали си избрал правилно. Ето приема, виж, ти кажеш, AJ, аз съм ходил на европейското в Рим. AJ направи 8 срещи по 10 минути да. В единия ден на ги и на следващия ден направи 8 срещи на ноу-гито, европейското, защото всичките ги бис адвантич или две точки. Тоест, това е, нали разбирате, че са 16 срещи в рамките на 2 дена на черен клан адулт и спечели 4 злата. Нали? Да, да. Сигурно се доказан във времето. Просто казвам, че в момента състоянието му не би могло според мен да се справи с младите. Това е, това имам предвид. Не, че... Да, боже, ако е много... Това казах, ако е в добра форма... Окей, 7-7. 7-7 за мен дейти ми е определено пик номер едно. Той е просто е много, просто е много силен ментално, физически не прави грешка, не може да му влезеш в главата. Играта му е перфектна за този правилник, нали? Страхотен топ гейм, страхотна и дефанзивна и офанзивна борба. Много добре си разпределя стратегията времово в самите матчове. Кога да натиска, кога да такова, кога да си сменя комбинациите и атаките, според мен той просто е. Ако някой може да го мръдне в тая категория, според мен, това е Мика. Да. Според мен Миката може да бие JT. Да. Той Лахлан. Лахман според мен няма да може да стигне до... На мен Томи ми се иска да би, сърцето ми е за Томи, той ми се иска да би, особено ще е много голяма победа за европейското жито, но логиката и психиката ми казва, че JT или Мика ще са хората. Значи от всички най-много искам Томи да би. Да, аз мисля, че JT и Мика, ако са, те ще ги, мисля, че дори ще ги наредят за да са финал. Ще искат да бъдат в абсолютно различни потоци и ще бъде това финал, почти със сигурност при мен. Даже съм доста... Нали, ако JT е тази форма, която беше напредното Изис. И аз бих ги подредил двата потока за финала. Смисъл, смятам, че има реални... Макар, че и малкото Рутоло може да направи изненада на много хора. А той също е 6-6, да. Рутолото да. Са не са... 7-7, да. 7-7 е малкото Рутоло. Но JT определено е по-преодолиме от Тай. Да, и сега ще дойде следващия въпрос, какво мислим за 8-8. Хълк на мен и на Саша ни е един от пиковите при условие, нали, че свали на 8-8 и как ще му понесе свалянето. Според мен има и според Саша много добра игра за ADCC. Проблема е, че може би много рано ще се удари в Тай, като, нали, трябва да ги нагласят съотборниците. Не, полуфинал. Максимум. А, така ли? Да, не мога да играят финал. На мен е за 8. Ага. Но мисля, че мога да играят до полуфинал. Преди ги нареждаха до втора среща най-късно да играят. Втори кръг. Втори кръг и аз знам, че трябва да играят. Втори кръг ги правят. Значи Хълк и Тай определено са ми двама от фаворитите и мисля, че Вагнер също не е за описване в тая категория. Малко е старичък май вече, а? Добре се справя на този правилник.
Добре се справя. Ние трябва повече да подкрепяме възрастните хора на жълто вече. О, джуджицу for life! Едно да, тук, ние тук сме само мастър сме мой. Чичката е една си, какво чичата? Боби вече е чичка две, тук другите сме чички едно, всичките. Да. Не само мастър си. Добре, Саша, ти 8-8? Аз между си мисля, че просто много е кофти за тая, че ще го сложат с Хълк много рано, защото мисля, че реално единственият, който ще може да би и тая Хълк. Да, точно и на мен това защото, е... И то защото са спаринг партньори и тренирали много години и Хълк е човека с по-добрата борба и ще го фрустрира и ще го накара да направи някоя грешка и може би това, че нали, зависи колко са нагласени, нали, като да дадат всичко от себе си. Но ако го няма Хълк или тая го би, мисля, че тая ще спечели просто целият турнир. И поне по това, което показа последните пъти. Тази година. Изглежда се, че никой не може да го спре да се движи просто, а той движи ли са, все нещо прави. Тази година, като си говорих с. Като цяло, че го пусна в пералната и просто се върти там, докато нещо не се случи. Върти се и са перески минути. Тази година си говорихме с Юри. Да, да. Юри Симоес и. Той пък каза, според него, понеже за него лично, макар че има килограмова разлика, Мейсън е един от най-коравите хора, с които е тренирал последните една-две години. И също ми е интересно, защото той изглежда чисто като физика, как е свалял, като игра, какви неща е подобрил и така нататък. Тази година спечели печели на PNM's с ги, което той не тренира с ги. И изора някакви брутални говеда. Според мен той ще бъде също така много трики човече в тази категория. И 8-8 ли Мейсън? Имаш още много. Да, уха. Матиос Денис също според мен може, има хубава игра и е доста добре ръстово за тази категория. Той нали си е миналогодишният шампион. Исак и Джан Карло, никой не каза Джан Карло, той участва на дивизията на Данахър, защо? Да, да, той също. Еми ти пак съм много на 8-8 човек, то не може си избереш, а, да, почвам да ги гледам и почвам да се двоумя, разбираш. Добре, 9-9. 9-9. Крейг Джонс. Не мисля, че има дивизията да разпочели категория. Ние не избираме, Избираме кой ще е на второ място, а кой ще е на първо. Мисля, че има дисциплината за спечели. Хората с Инстаграм. Хората са зали. Значи сините клани ще разберат. Това е важното. Добре, 9-9. Еса, кой беше на 9-9? На 9-9 сме... Юри не е ли на 9-9 тази година? Това е финландец ли беше? Юри е на 9-9, да. Значи Юри определено е, според мен, един от хората, които може да го вземе това цялото нещо. Той просто има перфектната игра за ADC. Кайл Боен, той е на 10 беше пуснал вчера или онзи ден, беше пуснал някаква статистика, че примерно има най-много пасове, най-много тейкдауни и така нататък Юри. Отделно кондиционно той просто е... Има подобрения. Наскоро си говорихме, защото аз искам, той ще участва в подкаста също. Просто ме помоли да бъде след ADCC-то. И каза, че... Представя малко тъпо за нашия подкаст. Всяко е по-важно. Ами, аз само казах, стегни се, гати. И обаче някакси не ме послуша. Но той каза, че тази година е променил и кондиционна подготовката и е в много по-различна форма, което е което е много яко. Според мен това ще е много добър завършик за него като, като категория, но все пак там кои са в 9-9 са... Кайнан е там, което... Кайнан според мен също може да спечели категория. Даудио, Мерегали според мен може да извади... Може да направи апсет, да, абсолютно. И да изреже някой друг... Просто не исках да прибързвам с него. Не, по-скоро това, че в смисъл тук не ли си има значение и психиката, има значение и стезателния опит, нали? В смисъл точно, ние, да. Някакви хора, които са така доста навътре. Сега Крейг има градация, т.е. той има отпадане от първи, след това стигане до някакви бронзове, след това стига нали, до финал. Така че Крейг, особено като си има предвид колко комплексна му е станала играта и какви хора елиминира последните години на Superfights, никак не е за подценяване. В смисъл, не мисля, абсолютно. Че Кайнан мога да бие Крейг, дори да го хвърли, след това не виждам с какво може да го бие, освен ако не го по някакъв начин умори и смаже физически.
Добре, 9-9 плюс. Еми, върчахме се около някои имена, нормално. Сега въпросът е, тук ще коментираме ли? Не, те там не коментираме. Добре, окей, бе, значи само до 9-9 плюс. Да, не покоментираме това. Ще ни банна? Да, да, няма нищо да казвам. Добре, 9-9 плюс. Трудно човек. Не мога 9. Да си избера всички, нали? Аз си мисля, аз мога да кажа за 9-9 плюс, само че лично според мен някой ще спре Гордън. Аз мисля, че ако пусна... И той ще го спре по възможно най-скучния начин, ако го накара да има пеналти или ще го събори само щова. Пена и Гордън да са в същия ден, в който играе с Галвало и с това се състои, един от двамата ще бие Гордън и след... А пак и двамата го бият, това според мен ще бъде краха. И ако трябва да си изтри инстаграм, човек. Единственото, което си мисля, е, че Мо няма да ги свои в един ден. Нали, все пак ще стане прекалено от, нали, трики. Но добре, т.е. аз съм по-скоро мисля, че Пена ще направи страхотен камбек. И аз така мисля. Има какво да доказва, има тригъра към цялата ситуация, която се случи. И не мисля, и аз между мисля, че Пена може да го спре. Кое? Мисля, че Пена може да го спре, викам, ако... Добре, и финалът... Точко за правилник. Гордън също... Мисля, че Галвало ще направи апсета. Ще го бие по възможно най-скучния начин. И даже може и да го тапне, ако успее да го фустрира. Е, стига, бе, човек! Както виждам в главата си, човек. Да го фустрира до такава степен, както всички го подценяват и да го опитват и казват, че е само столъчия, да се напъни за последния път. Така го усещам. Да. Добре, значи ти си за Галвало, Саш, ти? Не, не съм за Галвало, аз не съм за никой. Двамата не бих казал, че са ми топ любими, но така просто си мисля, че Галвало... За интригата е, Рале, за интригата е. Добре, за Галвало съм. За Галвало, аз Исус, за Аса и... Жуто, аз за... Много стероид. А не псуваш, бе? За 99. А, ти не каза 99, да. Не му взехме всички права. 99 плюс, как да кажа само, че моят фаворит, да, моят личен фаворит е финландеца, който брай, който съм бил на европейски, така че... А, чакайте само, аз да се преместя в другата страна. Да, отиди, че не мога да разберем кой ще избереш, после ще кажеш, ама аз... Да, бе, ама аз такова, ето сега ще... няма да плъта. Няма да изля. Викам за 9-9 плюс, че финландеца според мен не трябва да спечели, защото аз съм губил на европейското ноги на Лилави Клани и ако той стане EDC шампион, технически аз съм EDC шампион, така че... Много добре, добре. Супер. 10 биткоина за това. Иначе аз си мисля, че просто Галвао ще изкара едно наказание на Гордън и ще чили така. Или Гордън ще би... Матч ще бъде с наказание, съм почти сигурен, между другото. Вау. Няма да има точки отбелязани, ще бъде наказание. Добре, супер. Ами, момчета, много ви разбирам. А вашата предикция каква е? Ами, за Галвао и за Гордън ли? Да. Аз мисля, че Галвао е стар вече за това нещо. И... Зависи колко агли има. H matters. А? Не. Колко агли има, тук казвам. Мисля, че хората са супите готви... Никаква съпричастност към наборите, Боби. Не мисля, че Галвал има с кой да се готви, за да се сблъска с такъв тип игра, каквато има Гордън. В крайна сметка, Гордън е бил абсолютно всичките му топ хора. Правда. И просто... Добре е набляга на физическото и така нататък, ама он е с 10 години по-млад и набляга също на физическото, очевидно. Нали? И някакси това ми е единствената причина да смятам, че не казвам, че съм фен на един или на другия, напротив, смятам, че играта им е доста скучна на моменти. Не ме кефи този вайб на Гордън, който се разпространява и се опитва да се налага като някакъв тип маркетингов трик. Но пък, от друга страна, това е пазара, такъв е света, ние живеем в този свят, който нещата по този начин се започнаха последните години. Така както има хора, които в момента не искат, нали, смятат, че не трябва да работят, защото е по-лесно, така има хора, които смятат, че трябва да хейтат, за да изкарат, примерно, славата си по някакъв начин.
Ако бие обаче, ще се валидира със сигурност като най-добрия и това нещо не мога да се отрече после, защото... Много трудно е да му се отрече. За... Нали, това, че е добър, няма реално... спор, но все пак... Би всички човек. В смисъл е толкова най-елементарно просто тази. Най-добрите все още си е Роджер Грейси и Марсело, т.е. това са нали, топ хора, които за мен са се доказали в годините. Гордън е много близко от тях, като рекърд, но от друга страна не е нали, в най-добрата си, как кажа, маркетингова стратегия, лично за мен. Но от друга страна пък смятам, че годините имат значение. Галвало вече е амортизиран по много начини и чисто като желание... Бичслапа го върна малко назад. Бичслапа беше много тъпа ситуация. А какво мисли Кайл за този матч? Интересно нещо. Ще изиграе много трики психически елемент, защото Гордън ще го тероризира по време на матча, което ние няма да го видим и чуем, но това си има значение. Да. И това е моя... Това е моя нали, просто смятам, че годините имат значение. Аз смятам, ако трябва да славам пари, които ми пука да не изгубя, най-вероятно ще ги сложа за Гордън, обаче пък ако Гордън падне, мисля, че е добре както да върне малко спорта, да го заземи, така да се каже, така и за самия него. Според мен ще... как го вижда Кайл? Говорили ли сте с ним? Според него най-вероятно Гордън, той смята, че Гордън може би няма да играе. Защо? Ими, има си негови такива причини, поради които така разсъждава. Е много интересно. Приятно с Гордън да не играе. И, също... чакай, кое е само за суперфайта ли? Генерално да не играе или ако играе с Пена, Пена да го бие след това да не играе с Глава. О, това ще е... Много интересен, много интересен дискъшън. И после беше. То с Инстаграма. Ще стане много интересен, да. То с подкаст не трябва да се гледаме, мой. Понеже разбират български. Добре, супер. Много ми беше приятно. На нас и на нас. Минаха 2 часа доста бързо. Надявам се, че хората ще се накефат. Смятам, че много неща не казахме, така че най-вероятно ние планираме с почти всички хора, с които ще говорим, да има поне по някакво епизода, защото има теми, които са важни, има ситуации, които биха били интересни за другите. И нали, нашата цел с този подкаст е всъщност да дадем различна гледна точка, да популяризираме спорта просто да бъде разпознаваем. Не случайно нали, направихме и това, което беше сега с безплатния август. Планираме на 15 октомври да има Sofia Open отново, като тази година Sofia Open беше с най-големия брой участници деца, която до сега е имало и смятам, че занапред ще бъде още по-интересно за клубовете. Така че с такива разговори с различни хора от различните клубове, ние няма да говорим само с вас. То ще е интересно подарък за комьюнитито. Да, в смисъл, че смятам, че това дава друга перспектива, ще види хората в друга среда, задавам различни въпроси, които са някъде дискутирани или са на парче, но пък не са така на едно място. Така че благодаря за отделеното време. Надявам се следващия път да го направим тук в студиото в София, защото сега се наложи да бъде в зумаджийски вариант и ще бъде по-интересно, защото на живо винаги е така по-фън. Надявам се да се видим скоро, било то състезание или някъде другаде. На истинското ADC България. ADCC, след това ако ви се пътува, ще направим... Ще дойдем. Ще дойдем с децата задължително. Да, сблъскаме там следващото поколение. И така, благодаря още веднъж. Надявам се всички. И ние благодарим. Пишете коментари, ако някой иска нещо да добавим или в следващия епизод, който направим с Радо и с Сашо, да зададем някакви въпроси, нека ги остави долу. Ще има линкове, ние ще изпратим нещата до всички, така че да може да се разпространи. И до нови срещи. Добре. Нови срещи. Чао.